Добро утро! В 5.55 ви събуждаме аз, Кристина Христова и Симеон Иванов с пожелание за успешен ден. А ето и как започва денят. Кой, колко и защо е държал дела на трупчета? Какво е правила специализираната прокуратура по знакови дела? За сигнали за престъпления по високите етажи на властта и за скандалите от последната седмица, дали те затвърждават тезата при закриването на специализираното правосъдие, че се е използвало за политическа бухалка. Говори бившият ръководител на специализираната прокуратура Валентина Маджарова. Увеличаващото се производство на соларните централи води до по-голямо предлагане на енергия и изключително ниски цени. А какво се случва с тока от АЕЦ Козлодуй? На какви цени изнасяме? Каква е дългосрочната ни визия в енергетиката? Коментар на Меглена Антонова от Greenpeace България и енергийния експерт Иван Хиновски. Кои ще са победителите на тази годишните музикални награди и на БГ Радио? Гостувани водещия на церемонията утре, актьора Юлиан Вергов. Какво още ще видите, ако сте с нас до 9.20. Симо, добро утро! Доброто, Христина, доброто и на нашите първи зрители. В края на поредната бурна седмица ще говорим за всички повратности на политическата сцена, ще коментираме ротационните принципи, разбира се, със специален акцент и вчерашното изказване на Кирил Петков, което хвърли поредната бомба, може би най-голямата до тук след изборите. След новините в 8 ще ни гостуват Боряна Димитрова от Alpha Research и доцент Светослав Малинов. Главният прокурор и вчера припомни тезата си, че се връщат мутренските времена. Поводът бе убийството на Красимир Каменов Къров, Република Южна Африка. Какво стои за това убийство? Чисто български престъпни схеми или такива на международно ниво? Коментарът ще бъде на експерта по сигурност Тихомир Безлов. В неделя в Турция предстои балотаж от историческо значение, след като единици от процента не достигнаха на Реджеп Ердоган да спечели в първия тур. Политическите доктрини на ердоганизма и кемализма ще се сблъскат още веднъж пред турните. Професор Владимир Чуков ще анализира нагласите преди тези важни за региона избори. А в анкетата в днешното предаване ви задаваме, може би, най-важният въпрос, продиктуван, провокиран именно от това изказване на Кирил Петков вчера вечерта. Питаме ви дали се правят опити за провал на проекто кабинета Денков Габриел. Знаете, чухте от изявлението на един от съпредседателите на втората коалиция, че служби, евентуално президента и други играчи, както и дълбоката държава, правят опити за дискредитиране на тази проекто коалиция. И тук е мястото да кажем, че поканихме в днешното предаване всички замесени хора, споменати вчера и от Кирил Петков, Радостин Василев. Той обаче днес в 11 часа ще даде своята пресконференция. Така също и представители на Продължаваме промяната поканихме, но за сега те отклоняват тази наша покана. Това не означава обаче, че нашите репортери в Народното събрание няма да се опитат да зададат въпросите. Така че и в извънредни включвания от 8 часа очакваме, надяваме се и на въпроси, но и на отговори. А какво в новините? Румене, добро утро! Добро утро! Ще следим с интерес вашите гости в сутрешния блок. Иначе светът продължава да скърби за кралицата на музиката. Почитатели на Тина Търнър не спират да поставят цветя и свещи пред дома и в Швейцария, където тя живееше от 1995 година. Музикалната легенда ще бъде погребана в тесен кръг от приятели и роднини. А у нас пресконференцията на депутата от Продължаваме промяната, Демократична България, Радостин Василев, е обявена за днес. Това предизвика бурна реакция. Един от лидерите на ППДБ, Кирил Петков, излезе с изявление, в което го обвини, че разговорите между политици от ППДБ са били записвани по време на работни срещи. Според него зад това стоят службите, а целта е провал на бъдещо правителство, заяви още Петков. Още по темата очаквайте в новините. А какво е спорта, Билента? Добро утро и от мен. Олимпиакос с Александър Везенков в състава се доближи на една победа от участие в финала на гръцкото баскетболно първенство. В футбола Манчестър Юнайтед се класира за Шампионската лига вече официално, след като победи Челси с 4-1 в Висшата лига. А в Италия празнуват сватби под звуците на песни на Наполи. Колко хубаво! Тук вече и Симеон ще се включи, сигурна съм, в този коментар. Какво ще бъде времето, Влади? Добро утро! Добро утро, Христина. Не съм сигурна, че ще ви зарадвам, защото акцент във времето днес са валежите. Много райони, интензивни, придружени от грамотевици, има условия и за градушки, а предупреждение от първа степен код жълто за значителни количества е обявено в няколко области в страната. Още подробности за времето днес, а както и през почивните дни след секунди в прогнозата.
Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес максималните температури ще останат почти без промяна в сравнение с вчера между 21 и 26 градуса, но в много райони от страната ще има валежи, на места интензивни и придружени от гръмотевици. Има условия и за градушки. Вятърът ще бъде слаб, но по време на гръмотевичните бури ще се усилва. Предупреждение от първа степен – код жълто за възможни количества до около 35 литра на квадратен метър е в сила днес в няколко области от Северна България – Ловеч, Габрово, Велико Търново, Търговище и Разград. Валежи и гръмотевици ще има и по Черноморието, на повече места по Северното крайбрежие. Максималните температури ще са между 19 и 22 градуса. Температурата на морската вода е около 16-18 градуса. Вълнението на морето ще остане слабо. В планините също ще има проливни валежи на места, придружени от гръмотевици. Ще духа умерен североизточен вятър. През почивните дни на много места в страната се очакват валежи в отделни райони, интензивни и придружени от гръмотевици. Ще има и условия за градушки. Новата седмица започва с повече слънчеви часове, а температурите слабо ще се повишат. Такава е прогнозата за времето, а сега новините с Румен Йовчев. Какви са версиите и мотивът за убийството на Красимир Каменов Къро? Коментар на Тихомир Безлов. За делата на трупчета, атаките между главния прокурор и политици и правосъдната реформа. Ексклузивен коментар на бившия ръководител на спецпрокуратурата Валентина Маджарова. Какви са подводните камъни пред съвместното управление между Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС? Анализ на социолога Боряна Димитрова и политолога доцент Светослав Малинов. Кой ще спечели властта в Турция? И очертава ли се оспорвана битка между Ердоган и Кылычдароглу? Коментар на професор Владимир Чуков. Това са част от нещата, уважаеми зрители, за които ще говорим в предаването ни днес. Напомням ви, че ако искате, може да се включите и вие в предаването с вашето мнение. На Facebook страницата на деня започва или като сканирате QR-кода, който виждате в долния ляв ъгъл на вашия екран. Въпросът днес е провокиран от последното развитие, последното политическо развитие от вчерашния ден, а именно обвиненията, дошли от Кирил Петков и Продължаваме промяната, че се готви саботаж на опитите за съставяне на редовен кабинет. И то саботаж отвътре, както се казва, приятелски огън, ако приемам тази метафора за човек, все пак, който от редиците на Продължаваме промяната, а именно Радостин Василев. Та, ето го и въпросът ни, може да отговаряте с да и не. Всъщност, тук сме принудени да се запитаме кога беше невъзможна тази коалиция за първите две политически сили, кога вече се налага да се предприемат действия от странични актьори, които се опитват да я рушат. Питаме ви дали има опит за провал на проектокабинета Денков Мария Габриел. Знаете, вчера вечерта Киро Петков излезе с изявление, в което обвини дълбоката държава, косвено службите и техните ръководители, косвено президента за това, че се опитват да всеят раздор преди да бъде връчен втори мандат. Имаше и критики към държавния глава за забавянето, връчването на втория мандат и това определено е една политическа линия, която ще бележи днешния ден, може би и следващите. Всъщност, скандал наистина може да се окаже много голям, ако е вярно, че политици от Продължаваме промяната и Демократична България са записвани не само в техните централи, но и в Народното събрание. И така, очакваме с интерес развитието и на тази тема в днешното предаване, а в 11 часа и с гледната точка на Радостин Василев, пак да повторя, всички замесени лица бяха поканени днес в нашето предаване. За сега те отказват коментар, но пък ние ще направим всичко възможно също в нашия ефир да ги чуем и видим и в преките включени от Народното събрание. Но пък след като те оказват коментар, има кой да анализира и да коментира техните действия. След новините в 8 тук ще бъдат Боряна Димитрова от Alpha Research и ръководителя на катедра политология в Софийския университет, доцент Светослав Малинов.
А сега малко да върнем няколко часа преди този скандал, защото наистина с толкова събития дневно са наситени нещата, които се случват, че ни се струва, че не дни и седмици са минали, а месеци понякога. Та в по-ранната част на вчерашния ден се очакваше вече и да се видят и чуят някои от имената на проекта кабинета Габриел. Такова очакване имаше и за днес. Може и да се случи, ще видим. Но по неофициална информация от ГЕРБ СДС са поискали и още министерства, поне три, сред които и вътрешното и правосъдното. Но от Продължаваме промяната Демократична България са отказали. Само да припомним, че първоначалната договорка беше единствено и само Мария Габриел да е представител на ГЕРБ в проекто кабинета Денков Габриел. Дали това все пак ще се промени, предстои да разберем. Нека да видим още подробности в репортажа на Милена Кирова. Ще остане ли Мария Габриел единствения представител на ГЕРБ в кабинета с втория мандат на Промяната и Демократична България? Такива са изгледите. По списъка все още се работи. По неофициална информация е възможна смяна на петима министри. На вътрешните работи, икономиката, труда и социалната политика, земеделието и на туризма. Преговорите за кабинет вървят нормално и в близките дни поименния списък ще бъде обявен, каза кандидатът за премиер Николай Денков. Има ли желание от ГЕРБ за включване на още техни министри в вашият проект? Разбира се, че има желание, но ние имаме определени правила. Разбрали сме се, че този списък ще бъде излъчен от нас. След това, ако има промени, както стана дума, трябва да бъдат утвърдени от двете страни. Предпочитание беше за формат изцяло неутрален и експертен. Но ние разбираме и ще бъде много важно да има правителство. Така че най-вероятното решение ще бъде, че няма да участваме със свои политически представители в този кабинет, но ще дадем политическа подкрепа в, кабинет, в парламента за него. Но окончателното решение ще бъде взето от нас и от останалите колеги, доколкото разбирам от Демократична България, когато видим окончателен състав. В декларация от Възраждане нарекоха предатели и мутри представители на почти всички парламентарни формации и определиха бъдещия кабинет така. Една битка, която в последния месец се превърна в любов, а днес ще приключи и със сватба и горчиво за политическите младоженци. Или хора като Бойко Борисов, по чудо оцелял в мутренските години в края на миналия век, и добре приориентирал се към политиката. Веднага след това изказване цялата парламентарна група на ГЕРБ напусна залата, а малко по-късно излязоха и от парламента без да коментират. Лидерът на ДПС заяви, че те не са поканени на разговори за кабинет и наблюдават процеса отстрани. Продължаващата политическа криза в страната не решава проблемите на хората. Напротив, в някои от случаите ги задълбочава. Така че аз ви призовавам отново, нека да наблюдаваме стъпка по стъпка, да следваме процесите, за да видим какво ще се произведе. От БСП казват, че няма как да подкрепят кабинета с втория мандат. Оставаме в опозиция. Смятаме, че това е едно от най-големите политически предателства в последните години на българската политическа история. ПП бяха създадени за да сменим модела на досегашното управление на задкулисие и паралелна държава. И вместо си послужат думите на президента мутри вън, се получи мутри вътре. Има такъв народ, смятат, че кабинетът с втория мандат е извън рамките на здравия разум. Твърде е сюрреалистично това, което се случва. Сега, не знам, Бойко Борисов и Кирил Петков на ротационен принцип ли ще се арестуват, като станат партньори, как разни хора, като Явор Божанков, които избягаха, примерно той избяга от ПСП заради ГЕРБ, сега някакси си е коалиционен партньор. Другия ренегат, Руди Г, който също избяга, за да се бори с ГЕРБ. След като публикува видео за Бойко Борисов с призив за съд и затвор, Радостин Василев, сега депутат от Продължаваме промяната, обяви, че утре ще даде пресконференция във връзка с коалицията между ПП, ДБ и ГЕРБ. Все още не е ясно и кога президентът ще връчи втория мандат за кабинет.
Както споменахме преди малко, ситуацията е изключително динамична. Новините идват една след друга и всяка следваща измества предходната такава. Затова да се върнем още няколко часа по-назад във вчерашния ден. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов се яви вчера на два разпита пред две прокуратури. Първият разпит се проведе в Софийската градска прокуратура по аферата Барселона Гейт. Разследването там е за пране на пари и касае къща за над 4 милиона евро в Испания. А вторият разпит е бил свързан с заплашителното писмо срещу главния прокурор и твърденията, че му е отправено предложение за дипломатически пост в замяна на неговата оставка. Вижте още какво каза вчера адвоката на Борисов. Точно в 10 часа лидерът на ГЕРБ и бивш премиер Бойко Борисов влезе на разпит в Софийската градска прокуратура през служебния вход, аплодиран от симпатизанти и депутати от парламентарната група на партията. Стига го тормозихте! Престанете! Докажете най-после нещо! Не вярваме на вашите предсказания, че някакви Барселона гейти се съществуват някъде. Разпитът на Борисов по аферата Барселона Гейт продължи около час. На излизане Борисов спря, за да поздрави симпатизантите си, но не пожела да коментира какви въпроси са му задавани. Искам само да си благодаря на хората. Нищо повече няма да кажа. Отивайте в парламента да вършите работа. След това Борисов продължи към съдебната палата, където беше разпитан във Върховната касационна прокуратура. От ГЕРБ определиха разпитите на Борисов и поискания имунитет на Делян Добрев като натиск срещу провеждането на съдебна реформа. За пореден път се претоплят очевидни спекулации и се прекарват през системата на правосъдието, за да създават шум в системата точно в момент, в който се прави правителство. И се подготвя много сериозна правосъдна реформа. Ние имаме ясно оформено мнозинство, което е готово да подкрепи съдебна реформа. Всичко това, което се случва, е опит това мнозинство да бъде усъветено, да бъде намалено, да бъде превърнато в малцинство. По-късно пред медиите адвокатът на Борисов Менко Менков обясни, че по аферата Барселона Гейт лидерът на ГЕРБ е разпитан като свидетел, а въпросите са били същите като преди 3-4 години, а именно дали познава или не определени лица. По думите на Менков, единствените посещения на Борисов в Испания са били официални, като премиер, кмет на София и главен секретар на МВР. Той допълни още, че преди повече от 2 години испанската прокуратура се е произнесла, че няма престъпление. Вероятността господин Борисов да стане обвиняем по това производство е нулева, защото нито някога имал каквото и да било касателство към каквито и да било имоти в Барселона, нито някога е прилетал с хеликоптер или самолет да кацне в Барселона, както се твърди в някои медии, в нечии сигнали. Няма никакво птиче да излезе от цялата тази работа. Вторият разпит на Борисов не е бил за злоупотреба с власт, а за бележката с заплахи до главния прокурор Иван Гешев, уточни Менков. Някакво обращение към някого за това, че някой стои на ветровито място и за мечо пух. Господин Борисов няма никакво касателство към подобни неща, не би могъл и да има. По време на разпита Борисов е отрекал да познава някои от шестимата членове на прокурорската колегия към Висшия съдебен съвет, които внесоха предложение за предсрочното освобождаване на обвинител номер 1. Също така отново е обяснил, че няма правомощия да предлага посланнически постове. Имаше и такъв въпрос. Искал ли се оставката на господин Гешев? Бойко Борисов не е искал оставката на господин Гешев. Оставката на господин Гешев беше заявена от госпожа Габриел. Нещата са изключително елементарни, приятелски, весели. Няма никаква драма в днешните събития. Нашите днешни разходки бяха така една приятна майска екскурзия на фона на абитуренските балове с добро настроение. Менков обясни, че Борисов не е бил питан за сигнала, получен в прокуратурата, че в началото на 2021 година през границата на страната са изнесени огромни суми български левове към чужда държава с авиоотряд 28 и определи подобни твърдения като, цитирам, изключителни нелепици. И така ще завършим и обзора на днешните новини по света и у нас с още един важен анонс. За това, което във вчерашния ден също се случи, убийството,
което предизвика различни коментари на Красимир Каменов, Кър, Тихомир Безлов ще бъде тук в нашето предаване, но пък ще отворим малко повече тема за всичко, което става в съдебната система. С Валентина Мачарова, бивши ръководител на специализираната прокуратура, за делата на трупчета и за това кога, кой и как е използвал специализираното правосъдие. Дали, разбира се, за политическа бухалка, твърдение, което имаше тогава, когато се закриваше специализираната прокуратура и което за мнозина сега се потвърждава. И като казваме всичко това, Висшият съдебен съвет прие като допустимо и пълно правното предложение на шестима от прокурорската колегия за пресрочното прекратяване на мандата на главния прокурор. Пред съвета Иван Гешев заяви, че няма как да извърши нарушение, защото на 1 май, когато се проведе атентата, когато избухна взрив пред автомобила му, той, в който се вози той, функциите му са били изпълнявани от неговия заместник и шеф на националното следствие Борислав Сарафов. Тези сблъсъци по върховете на прокуратурата, както споменахме, ще коментираме и по-късно в предаването, а очакваме скоро и другите действия и важни заседания на Висшия съдебен съвет. Толкова за сега от обзора на важното. Продължаваме с коментари и анализи по-късно. Сега е време да чуем прогнозата с Владимира Илиева. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В момента температурите навън са от 11 градуса в Смолян до 18 в Сливен. В София температурата е 9 градуса. А днес максималните температури ще останат почти без промяна в сравнение с вчера, между 21 и 26 градуса, но в много райони от страната ще има валежи на места интензивни и придружени от грамотевици. Има условия и за градушки. Вятърът ще бъде слаб, но по време на грамотевичните бури ще се усилва. Предупреждение от първа степен – код жълто. За възможни количества до около 35 литра на квадратен метър е в сила днес в няколко области от Северна България. Това са Ловеч, Габрово, Велико Търново, Търговище и Разград. В планините също ще има проливни валежи на места, придружени от грамотевици. Ще духа умерен североизточен вятър. Максималните температури в курортите ще се понижат и ще са от 9 до 13 градуса. Валежи и грамотевици ще има и по Черноморието, на повече места по Северното крайбрежие. Максималните температури ще са между 19 и 22 градуса. Температурата на морската вода е около 16-18 градуса. Вълнението на морето ще остане слабо. През почивните дни на много места в страната се очакват валежи в отделни райони, интензивни и придружени от грамотевици. Ще има условия и за градушки. Новата седмица започва с повече слънчеви часове, а температурите слабо ще се повишат. Това е прогнозата за времето. Останете с предаването. Уважаеми зрители, на най-ранобудните от вас, които сте решили да се включите и в нашата анкета, може да го направите. През цялото време на предаването ще поглеждаме и към резултатите, като сканирате QR кода на вашия екран или на u.bnt.bg. Правят ли се опити за провал на проекто кабинета Денков Габриел? 66% от вас смятат, че се правят такива опити. И тук моментално следва въпроса защо, от кого и това са въпроси, които ще поставим в хода на предаването. Въпроси, на чието отговори очакваме и от политиците, които неизменно трябва да коментират тази тема през днешния ден. Знаете и повода да попитаме вчерашното изказване на Кирил Петков. Застрашено ли е бъдещето на това съвместно управление ротационно на тази коалиция? Това е също един интересен акцент. Много неща чухме вчера от Кирил Петков, неща, които ще трябва да се доизясняват като тези, най-малкото, за да се дадат и точните отговори. Например, на няколко пъти ние почетахме намесата и на президента с въпроса защо толкова бави връчването на втория мандат. Ами ако пък беше избързал, тогава нямаше ли да бъде въпроса защо бърза, след като още не сме си изяснили точно проекто кабинета как ще изглежда, защото все още го изясняват този въпрос, нека си кажем. Може би тук е редно да направим по-прецизен анализ, да върнем лентата назад и да видим колко време и как
какво разстояние има във връчването на мандатите на президента, за да видим дали има последователност в действията му. И ако не ме лъжи паметта, има обикновено около седмица. Тоест, ако понеделник бъде връчен втория мандат, това ще означава, че се спазва винаги един и същи срок в последните две години. Това е хубавото на ситуацията, че можем да вадим изводи, защото много пъти има повторяемост на тези събития. И то скоро. И би трябвало да имаме памет за тях. Да, така че може би все още се намираме в хипотезата, че се следва някакъв определен ред, някаква предвидимост в действията. Няма ред, няма предпазливост и предвидимост тогава, когато и природата, но и човешката немърливост се намесват и правят една много опасна комбинация понякога. Отиваме вече и към анализа на социалните мрежи в публичните групи, които можем да видим. Дивотия Душиева, Велико Търново, Йордан Радославов с една снимка, която сега тази табела, не знам от колко време стои по този начин, паднала. Едва ли сега някой ще каже чак толкова важна и нещо казва кой знае колко значимо. Ако не знаеш за къде си тръгнал, лошо за теб, защото не показва пътя за Търговския парк ли беше. Да. За Велико Търново и Варна. Да. Ако тази табела не е важна, да ги махаме всички табели, да караме с навигация на телефоните и да спрем да харчим ресурси за производство на табели. Ти казах в началото природата и човешката немърливост. Аз не съм чувал у нас да има ураганни ветрове, които да свалят табели. Имаше. Може да са от тях. Имаше наскоро. Добре, в тази код хипотеза... Код жълто, ти не гледаш ли прогнозите? Слушам ги, заради нашите синоптички, разбира се, но виждаме корозията на метала на табелата, така че по-скоро човешка немърливост или пък институционална такава, Христина, не мислиш ли? Ето сега... Не се подменят табелите у нас. Не знам, Симеоне, трябва да помислим на този въпрос, защо така се случва. Особено сега, когато наистина имаше поводи да и наистина ветрове, в които така нанесоха щети. Нищо, ще оправят табелите. Дали обаче следващия казус лесно може да намери своето решение? В обезумета в София. Първо да запознаем с казуса, може би е редно. Месеци малко след катастрофата на спирката на автостанция Изток на трамвай 22, загражденията към пътното платно са възстановени. Разбира се, Кристи Петрова, която публикува, пише, че има претенции и критики към въпросното изпълнение, но пък на мястото на пейката на навеса има дупки от пирамиди и камъни. И това е един сигнал за това безобразието. Вижте за какво става дума. Да, за някои, наистина, особено в тъмта част на денонощието, това може да се окаже доста сериозни препятствия, защото, ако не се пък, видят. Защото, ето ти казваш тъмната част, но ако има осветление, извинявай, че те прекъсвам, но ако има осветление, пак няма да е проблем. Ние имаме комбинация от неуредици. Тоест, бързо може да бъде решен този случай. Нали? Поне с осветление, да. Аз се чудя с тези камъни така натрупани, каква е идеята да не е дупка, за да някой не пропаде, но пък те са вдигнати отгоре и са още по-опасни. За... Да, и тук, за да не пропадне, някой е направил това, според мен. Ние наричаме арт-инсталация. Поредната такава. Катя Динчева Генчовска, шахта отворена вече месец, забележете, на тротуара. Намира се в Люлин 10, улица Димитър Талев, срещу блок 106. Моля за вашето съдействие. Съдействаме и ние с каквото можем, показвайки го. Още някой, ако има какво да хвърли в тази дупка, така да тази шахта, за да я стане още по-видима, няма да е лошо, докато се оправи. И аз точно това си мислих, Христина, как е минал първия гражданин и е казал, тук имам едни бели лайсни вкъщи, дай да ги оставя там да сигнализират. Минал е следващия, видя е паднал клон, сложил го е и накрая най-подготвения с жълтата сигнална лента, за да привлича вниманието. Това е един вариант. Виждали сме на различни места да се пълнят с гуми, с плашило сме виждали закачено в такива шахти, така че гражданското общество се намесва както може, когато не му е поддържана инфраструктурата. Гражданското общество подава много сигнали в фейсбук групите. Ние неведнъж сме отбелязвали, че вече администрациите седят тези фейсбук групи. Сигурни сме в това, виждаме реакции. Но е много лесно също така и да се използват и електронните платформи, специално създадени за това, защото, уважаеми зрители, там пък задължително трябва да ви бъде отговорено на сигнала. И при възможности по най-бързия начин, разбира се, да бъде отстранен проблема. Петър Коцев, по-голяма част от улица Доктор Марин Русев е в такова състояние и посочва и виждаме с снимки за какво става въпрос. Та казаха това уточнение и в началото, че една такава снимка с едно такова описание, горе-долу същото време, в което да напишем пост във Фейсбук, отнема, за да
отправим към точния районен кмет сигнала си и разбира се да се надяваме, че нещата ще се случат и също доста бързо. Обичайна гледка през пролета, там където отдавна улици и тротуари не са виждали ремонт, след зимата нещата не изглеждат никак добре. Но само да направим уточнението, че трябват и пари за тези ремонти, пък с липсата на бюджет не е толкова лесно. Могат да се преразпределят разходи, например. Може да. Дългосрочно планиране да се намерят средствата. Улица доктор Марин Русев иначе се намира в Лозенец, в близост до семинарията. Просто да уточним точното място, макар че немалко такива улици има в столицата. Сега към Варна. Забелязано във Варна и областта е групата. Ванка Донев ни сигнализира и публикува следното. Каква е ползата от автобусните спирки, пита тя, след като нито пазят от дъжд, нито от вятър, нито от сняг, а ще добавя и от слънце или пък от падащи предмети. С други думи, навесът на тази спирка просто не съществува. Останала е бил само там, конструкцията, останало е само скелето. Сигурно, Христина, ще кажеш, природата. Дигнало е вятъра. Е, възможно е, не е като да не е възможно. Но според мен тук някой си го е харесал. Възможно. Или пък да е било щупено. Комбинация, може да е вандалска проява, може да е комбинация от амортизиране на материала с леки атмосферни смущения. Но да завършим обзора на социалните ни мрежи с нещо малко по-различно. Все пак петък е да разведрим настроението, ако е възможно. Възможно ли? Няма как да минем в ден, в който ти да направиш коментар в животинския свят. В животинския свят. Да, хайде да видим сега този твой коментар. Много са сладки и двете. Пак ще кажа, много обичам пилета, кокошки, патици, всички такива пернати. Имам афинитет към тях. Въпросното куче, пък не мога да преценя каква порода е. Може и някаква чихуахуа да е, може и нещо друго да е. Според редактора на ефира ни и колегите. Ти кого се припознаваш? Този, който заспива. Кучето, нали? Да, да. И виж го обаче как и той се гуши в него. Просто... Ами гуши, да, защото се топлят взаимно. Оле, оле. Добре. Е, много е сладко. Сега не ти ли... ти ли идва да си легнеш и така? Но няма как. Няма как, Бюлент вече е тук, готов за спортните новини, усмихва се, защото той се припозна, може би, в някой друго животно, ще ни каже след малко. Защото на него са много любими нашите социални мрежи, Невена ще коментира да. С нас. И... Ще го поканим някой ден, искаш ли? Винаги е поканен, но сега е поканен да ни представи спортната емисия новини след секунди. Какви са версиите и мотивът за убийството на Красимир Каменов Къро? Коментар на Тихомир Безлов. За делата на трупчета, атаките между главния прокурор и политици и правосъдната реформа. Ексклузивен коментар на бивши ръководител на спецпрокуратурата Валентина Маджарова. Какви са подводните камъни пред съвместното управление между Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС? Анализ на социолога Боряна Димитрова и политолога доцент Светослав Малинов. Кой ще спечели властта в Турция? И очертава ли се оспорвана битка между Ердоган и Кълъчдаргулу? Коментар на професор Владимир Чуков. И така, молим се за слънце. Мъничко загадна, че идва лятото на 24 май. Сега пак дъждовеното. Пак ще стане топло. Надяваме се съвсем скоро. И уважаеми зрители, сега ще обърнем внимание на това как да се грижим за кожата си. Защото особено тогава, когато все още не са съвсем летни температурите, може би подценяваме ситуацията и излизаме и навън, без да подготвим кожата си предварително. И след това се прибираме с макар и леки изгаряния. Как да предотвратим всичко това и разбира се, изкуственият тен, солариума и всичко важно в следващите минути. В Пита експерта говорим с дерматолога доктор Бисера Котевска. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Добро утро! Хайде сега да започнем с подготовката. Още от вкъщи трябва да започне тя, преди да излезем навън. Сега, когато слънцето не е чак толкова силно, какви кремове трябва да използваме и как да съобразим това спрямо нашата кожа?
Целогодишно препоръчваме да си пазим кожата, така че слънцезащитните кремове продукти препоръчваме да се нанасят през цялата година. Разбира се, вече в тези месеци, съвсем скоро идва вече юни, така че би трябвало да става по-горещо. Така че 20 минутки преди да излезем от дома е хубаво да нанесеме слънцезащитен продукт, в зависимост от типа кожа, в зависимост от това колко светла ни е кожата, от това избираме и кой фактор да бъде, нанасяме продукта и след това излизаме. Не трябва непосредствено преди самото излизане да бъде нанесена слънцезащитата. Защо? Защото няма да подейства. Когато излеземе, вече първите лъчи може наистина да направят изгаряне на кожата или ако имаме, ако излеземе примерно през деня, когато слънчевите лъчи са по-силни. А как избираме точния крем? Казахте, зависи от типа кожа. Може би единия фактор, но има такива, които са с разпръскване, така да се каже, други, които са по-гъсти. Разбира се, и фактора тук да намесим. Олио, крем. Вече има най-различни продукти. Наистина, всеки пациент, ако дойде при нас, ние го посъветваме какъв продукт да избере. Но смятам, че вече хората доста добре се грижат за кожата си, особено пазейки се от слънцето. Така че при мазната кожа имаме подходящи продукти. При хората, които се склони към зачервявания, също имаме такъв продукт. Хората, които се склони към хиперпигментация и да правят, има такава фотозащита. Вече за спреевете, разбира се, че когато сме на плаж, ни е по-удобно да ги нанасяме, защото покриваме с тях тялото. Но когато става дума за лицето и за дланите, да не забравяме също и кожата на дланите, тогава вече избираме кремове. Доктор Котевска, особено сега, когато не е чак толкова горещо и да кажем, че сме само по къс ръкав и нищо повече, ясно ще се нанесем крема по ръцете и краката. Защита ли е обаче и грима по някакъв начин или трябва първо пак да намажем с някаква слънцезащита и тогава грим? Винаги препоръчвам първо отдолу да имаме слънцезащитен продукт и отгоре вече да се нанесе грима, защото в повечето гримове има слънцезащитен продукт, но той не е достатъчен. Децата също. Нека да кажем и за тях. Децата винаги трябва да си ги предпазваме, защото кожата помни. И най-важното, за да предотвратим появата на злокачествено заболяване вече като голям човек, е да не допускаме изгаряния в детска възраст. Така че тяхната кожа е много важно да бъде предпазена. Разбира се, с медицински продукт се препоръките, 50-ти фактор и многократно да бъде нанасяна през деня. Даже децата, които имат повече бенки, които са с по-светла кожа, им препоръчвам, когато се на плаж, даже да имат и тениски като допълнителна защита, защото наистина много лесно може да изгорят. Тъй като не си иска, доктор Котевска, да говорим и за алергии, да говорим и за други важни неща, за изгаряния, как да подходим при тях, само да затворим темата за кремовете. Популярно е, някои използват тези кремове с така наречен изкуствен тен, нанасят се май след баня. Те полезни ли са в крайна сметка? Какъв полезни е ефектът? Полезни в никакъв случай не мога да кажа, че се. Просто жените се чувстват малко по-комфортно, да имат малко по-тъмен тен, но като цяло също смятам, че не изглежда толкова красиво. Този извън естетиката, да. Разкажете ни чисто като специалист, чисто дерматологично погледнато, какво правят. Рядко може да се получи някаква алергична реакция, ако пациентът е чувствителен към някаква съставка, защото наистина и от тях пазара е залят с такива продукти, така че като цяло ние дерматолозите не ги препоръчваме. Но ако трябва да, как кажа, да избираме солариум или изкуствен тен, кое да се избере? Никога солариум. Солариум е единственото нещо, което винаги казваме, че не трябва да го правим, защото освен, че остарява кожата ни много по-бързо, вече появата на рак на кожата наистина драстично вече се увеличава процента, нали, на случаите. Така че това наистина не трябва да го допуснем. Добре, но няма ли някои състояния, в които солариума дори е препоръчителен за някои кожни заболявания или неща, които се получават по кожата? И много, много хубав въпрос, защото точно така ние много заболявания лекуваме с фототерапия, се наричат тези кабини, но това са машини, които ги имаме само в няколко болници в страната. Това са специализирани продукти, където ние лекарите контролираме колко пациента да се излага на ултравиолетови лъчи, в каква дозировка и в каква продължителност. Псориазисът е едно заболяване, което идеално се повлиява от тези процедури, но не ги препоръчваме солариумите отново. С една дума, солариума е с медицински цели, не толкова с естетични. Да. Споменахте рак на кожата, колко често и как трябва да се изследваме за това, какви са сигналите за него и може би да го приведем в контекст. У нас толкова често срещано заболяване ли е като на Запад, например?
Чисто срещано е. Мога да кажа, че, да кажем, един път седмично имам такъв пациент с рак на кожата. Разбира се, не всичките от тях са най-злокачествените форми, като малигнен меланом, защото има и други видове рак, като базоцелуларен, спиноцелуларен карцином. Чисто срещано е, защото преди години не сме се пазили като че ли толкова от слънце и ние като деца сме изгаряли много сериозно, така че да, все още доста често имаме пациенти с рак на кожата. Задължително един път годишно да минават хората на преглед на всичките бенки, на всичките кожни образования, за да предотвратим появата на рак на кожата. И вече всяка година също така имаме кампании, безплатни прегледи, с които голяма част от населението може да се прегледа безплатно. Голяма част, доста хора имат, може би точно вследствие на тези изгаряния, като деца, които споменахте, гърбовете им са покрити с лунички, раменете също. Сигнал за какво е това и трябва ли да се следи на период време? Единствено, което препоръчваме, тези лунички са необратими. Това са пигментни петна, които няма как да ги махнем. Много трудно може да ги махнем с лазерни процедури, да речем. Но не са. Те не са притеснителни. Но самата цялата кожа, нали, си я наблюдаваме малко по-внимателно. А как се открива слънчева алергия? Слънчева алергия се проявява, когато може да се появи слънчева алергия във всяка възраст. Нали? Това искам да уточним. Първо може да се появи от рана детска възраст, като обикновено непосредствено след излизане на слънце може да мине 1 час и 2 часа, се появява сърбящ обрив на фотоекспонираните зони. Тоест на местата, където не е предпазена кожата, където няма дреха. Обрива си винаги е сърбящ при слънчевите алергии, така че веднага пациентите се сещат, че може би слънцето е причината, така че идват на, съответно на специалист и казваме как да... Много да се заблудиш с други, друг тип алергия в този един момент, защото зачервяване и сърбеж... Така е, но много, когато се повтори отново, да речем, тогава вече хората се сещат, че наистина става за слънчева алергия дума. И какво мога да предприемате, защото не може да не излизаш от вкъщи? Има ли начин на терапия или на предпазване? Има, разбира се, даваме отново слънцезащитни продукти, има такива, които са за пациенти, които са алергични към слънцето, т.е. има и такива фотозащитни продукти, медицинска козметика. Другото, което давам, системни антихистаминови таблетки, като подготовка преди да отидат на море, по време на престоя на море, също облегчават симптомите и в някои случаи правиме фототерапия, за да ги сенсибилизираме малко по малко по-етапно, за да ги подготвиме за морето. По-вероятно ли е хора, които имат студова алергия, например, или пък по-суха кожа, да имат и такава алергия от слънцето, или няма никаква взаимовръзка между тях? Няма връзка между едното и другото. Това са съвсем различни неща. Като говорим за типовете кожа, правят ли се големи грешки в самопреценката? Аз имам много мазна кожа, отивам на лекар, обаче казват, напротив, кожата е много суха даже. И какво препоръчвате вие? Има ли нещо, което сам човек може да прецени или наистина трябва да си направи консултация и тогава и да си прилага и кремовете, и слънцезащитните продукти и така нататък? Ако няма някакъв сериозен козметичен и козметичен и здравословен проблем, не смятам, че е нужно да се посети дерматолог, за да дерматолога да определи типа кожа, защото смятам, че разликата между суха и мазна кожа е лесно за всеки да си определи. Но разбира се, ако има затруднение в това, винаги може да посети специалиста да помогне. Но това, което правят мадамите, е, че купуват много кремове, най-различни козметики и по този начин запушват порите допълнително. Нали, малко повече се прекалява като че ли това забелязвам, използват поне 10 продукта на ден, което... Да, много... и такива кремове, които са за по-възрастни дами дори. Абсолютно. Само за да не се застарява кожа. Да. Или предварително, на 20. Много важна тема, да не забравим да обсъдим, може би, последната минута, която ни остава. Кажете, сега не сме се предпазили, имаме слънчево изгаряне, случва се. Какво правим в тази ситуация, защото, знаете, тук се подхожда от ракия, през кисело мляко, през народни похвати, до модерни хидратиращи препарати. Не само за слънчевата алергия, въобще за изгаранията. Не, за изгаранията става дума единствено и само. Как да лекуваме изгаранията? Първо охлаждаме самата кожа, може да наземем и хладък душ или да направим студен компрес на мястото. Никога алкохолен продукт не се слага, както казахте ракия в началото. Не. Ракията, вие тук разбихте, моля ви се сега. Така, и вече има и кремове, които са с охлаждащо действие, за след плаш такива медикаменти. Алоэ вера може да се сложи, но не при малки деца. Но като цяло, повече течности да не забравяме да пиеме тогава. И вече, ако изгарянето е по-сериозно, ако е с мехури, разбира се, че трябва да посетиме лекар. Тоест студен компрес. Да? Студен компрес. И при изгаряне ракията ще я пиете.
Да. Няма да я мажа. А киселото мляко? Също. Не става. Не. Защо? Това е, може би, най-популярния прием. Да. Най-добре е студен компрес. И да се сложи евентуално овлажняващ, хидратиращ крем, който е специален, нали, такъв продукт за след слънце. Благодарим ви много за тези съвети в разгара на лятото или пък даже не защо в разгара. Самото му начало пак ще направим тази тема с още ваши съвети, защото да, допускаме доста грешки, за съжаление. Доктор Бисера Котевска, дерматолог, много ви благодарим. Следват новините в 7 с Румен Йовчев. Добро утро! Казваме на онези от вас, които сега се събуждате. Имайте един прекрасен ден, хубав петък, независимо от дъждовното време, което се очертава навън. Или както се казва, пък и няма нищо по-хубаво от лошото време. Може да се останете вкъщи, да ни гледате, да гласувате в нашата анкета, като сканирате QR-кода, който е на вашия екран. На въпроса на деня, а може би очертаваше се на следващите няколко дни, правят ли се опити за провал на проектокабинета Денков Габриел? Проектокабинет, впрочем, за който все още се водят преговори. Това беше пък една от новините във вчерашния ден, че ГЕРБ са искали повече министерски кресла, докато избухне и скандал от вечерта. Питаме се всъщност кога беше невъзможен подобен проектокабинет и подобно съвместно управление между двете сили, кога вече външни сили се опитват да го разрушат преди изобщо да се стигнало до него. Въпросите са изключително много, ще ги коментираме по-късно в предаването ни с анализаторите, които сме поканили. А вие се възползвате и гласувате в анкетата ни, пък можете да ни гледате, да ни слушате през приложенията на BNT News и през сайта. 70%. Бързо се променят и процентите, поглеждам просто. Както и събитията бързо се сменят и настроенията, така и процентите растат дори докато ние говорим. 70% вече от нашите зрители смятат, че да, се правят такива опити за саботаж, за провал. Очакваме и повече подробности от политическите представители, както и насрочната за 11 часа пресконференция на Радостин Василев, който бе споменат няколко пъти вчера от лидера, от съпредседателя на Продължаваме промяната. Може би толкова по тази тема за сега. За сега. Слагаме точка, за да погледнем към проблемите, които пък виждаме всеки ден. Отивам в Благоевград. Там майка се оплака от грубо отношение от лекарите в държавна болница. А ето и историята. След инцидент по време на игра, детето и се наранило и било заведено от родителите си до спешния център, където след преглед ги пратили за домашно лечение. На следващия ден отново се връщат там, но отново им затварят вратата. Накрая се насочват към частната болница, където е установено, че детето има фрактура на крака. Повече за случая сега от майката на детето, която е с нашия репортер на място. Миглена Медарова. Миглена, добро утро към теб. Добро утро! Ние се намираме пред сградата на община Благоевград, едно от любимите места на майки с техните деца, тъй като тук пространството е доста голямо, фонтаните са наблизо, децата много обичат да си играят, слънцето залязва може би в последните си минути и през зимата и през лятото. Тук е пълно с деца, всеки който е бил на гости или живее тук в нашия град може да го потвърди, но не за това сме тук. Тук сме за да разкажем за един случай, който нека да отбележим, че е преди 2 години, но сега се дава гласност, тъй като вече и делото по него приключи, както се ви казахте. Отново сигнал за недобро отношение и държание на лекари към гражданите. При нас е Бойка Павлова, майката на детето, което е пострадало, от което и ще научим малко повече по случая. Добро утро! Нека да разкажем накратко какво се случи и защо стигнахте до спешния център. Значи, това се случва преди 2 години. Аз имам 2 деца. По-голямото ми тогава е на 3 години. И сме на разходка със семейството ми. И ето е там, пред 22 септември, пада с тротинетка. При което тя започва да пищи, че не може да стане. И в този момент съпругът ми се втурва към нея, вдига я на ръце. И решаваме да отидем в спешното отделение. Това е събота. Отиваме там, той я внася на ръце, приема доктора, който е на смяна. Аз оставам с малкото ми дете пред спешния център. Така, детето е прегледано, но според доктора му няма нищо. А тя продължаваше ли да пищи, да видимо да изпитва глад? Не ми пипайте крачето, моля ви оставете ме. Според доктора, който беше на работа, не е необходима снимка, да се приберем и евентуално детето трябва да се раздвижи.
И така ние малко се успокоихме, нали, че няма нищо, прибираме се вкъщи. Но до края на вечерта, цяла нощ, детето ми беше неспокойно. Пищеше от болки, отказваше да стане. И единственото, което повтаряше, моля ви, не ме карайте да ставам. Не мога, боли ме. В неделя, докато се оправим, докато станем, докато закусим и отново отиваме към обяд, към спешен център Благоевград. Отново Никол е на ръце, баща я носи. Отново е неспокойна, плаче, боли. Влиза той в спешния център и в коридора го посреща една докторка. Раелиева, казва докторката. Съпругът ми обяснява, че предишния ден сме посетили, че е прегледан от доктора детето и че според него нищо не е нямало. Но детето продължава да плаче. Какво ви обясни доктор Илиева? Защо и този път не е прегледан? Значи, то преглед нямаше. Те дори не заведоха документално, че детето ми е посетило спешния център. Единственото, което се случва в неделя, когато тази докторка е на смяна, посреща моят съпруг държи Никол на ръце, случва се в коридора, докторката казва, аз не мога да извикам рентгенолог, това за мен не е спешен случай. Ще седнете, ще чакате да стане друг спешен случай, например катастрофа. Е, колко време трябва чакаме? И заради това решавате да отидете в вратата и си влиза в кабинета. И заради това отивате в частната болница, където е прегледана направения рентген и е установено, да, че тя е... отношение на тази докторка, съпругът ми излиза с Никол, казва, че няма да прегледат, че няма да извикат рентгенолог за снимка. Отивахме в съседната болница Пулс. Веднага. Извика се педиатър, веднага се направи снимка и се установи, че на детето е много лошо счупена лявата подбедрица. Вие сте завели и дело в съда. Може ли накратко, тъй като нямаме и време, какво се случи, какво беше решението на съда? Подадохме жалба в прокуратурата. На доктора от събота медицински надзор му е наложил глоба и той си признава грешката. А за докторката от неделя, Зара Елиева, не може да им направят проверка, защото документално тя не е прегледала детето. Документално е така, сякаш вие изобщо не сте били там в събота. Да. Имаше разследване, всички доказателства сочат, че тя е виновна. Че тръшва вратата на съпруга ми, че не ни обръща внимание. Накратко, защо е важно този случай да получи своята публичност? Ще кажа защо, да. Защото в последно време виждам, че масово хората се оплакват от спешен център Благоевград за отношението на докторите към хората. Но никой нищо не предприема. И друго, което разбрах в процеса на разследване и на делото, което се водеше, че един родител, когато посети спешен център с дете до 6 години, моментално трябва да бъде извикан първо педиатър и след това да се назначи, примерно, да кажем, с ортопед. Съответното лечение, а при вас това дори не е направено. Благодаря, да се надяваме, че това е последният такъв случай в спешен център Благоевград. Важно е да отбележим, че вчера ние потърсихме болницата в Благоевград. Директорът и ни заяви, че не желаят да дойдат и да участват в включването тук. Каза, че имало дело, предприети са, извършени са съответните решения, които са представени от медицински надзор и той просто няма какво повече да коментира по случая. За него той е приключен. Да се надяваме наистина, че това е последният такъв случай тук в Благоевград. Това е от нас. Миглени, да се надяваме, че последният такъв в Благоевград. От време на време се случват такива неща в страната, така че очевидно се нуждаем от други мерки, от друга култура, пък и да изразяваме възмущението си или не. Няма да върнем нито травмите на детето, нито болката на неговите родители. Благодарим на Миглена Медарова, че ни запозна с този случай. А сега се насочваме към столицата, по-специално към квартал Люлин, защото поредни вандалски прояви правят впечатление там. Спор за паркомясто доведе до нанасяне на щети върху леки автомобили. Жители на квартала ни сигнализираха, че няколко пъти вече са извършвани вандалски прояви. Дали пък се знае кой ги прави, заловени ли са, изобщо какво се случва в Люлин? Питаме Върсен Такворян. Много неща по принцип се случват в Люлин. Шахтата е поправена у нас, когато показах. Шахтата е поправена, но извън това вече виждаме илюстрацията на дефицита на паркоместа в столицата, до какво води. Върсен, ти си.
Добро утро, Хриси и Симо. Точно така, намираме се в столичния квартал Люлин. Може би ще ви изненадам този път. За разлика от много други паркинги, на този тук има паркоместа. Всеки може спокойно да си паркира своята кола, но въпреки това се стига и до вандалски прояви. Сега до нас е Живко Терзийски, който е един от потърпевшите. Добро утро, разкажете ни какво се случи с вашата кола точно преди 3 дни. Здравейте! На 23-ти забелязах, че гумите ми са срязани. Това се случи, бях паркирал ето там, на петото място от ляво надясно. Качих се да преместя колата и установих, че нещо не е наред, не се движи. Някъде на средата спрях я, излязох и видях, че двете гуми от дясната страна са срязани. Това кога се случва? Всъщност вие вечерта сте паркирали своята кола там и на сутринта разбирате, че гумите са ви срязани. Не, аз я паркирах в неделя вечерта. Два дена беше стояла, не беше карана. И на 23-ти вечерта го установих това нещо. Подозирате ли всъщност кой може да извърши тази вандалска проява? Ами, честно казано, нямаме представа. Наблюдаваме кои автомобили паркират там и не им се пукат гумите, но за съжаление не е само един. Иначе има и други съседи от нашия вход, които са потърпевши на същото парко място. Поне още 3 автомобила, за които ние знаем. Кога е станал първия случай? Първия случай някъде преди около година. Подадохте ли сигнал към органите на реда и какво всъщност те ви казаха? Подадох сигнал снощи в 9-то РПУ. Казаха ми, че ще се свържи с мен лицето, на който са предали жалбата, така че очаквам обаждане, може би утре или в понеделник. До нас е също така и Ралица, която всъщност управлява въпросния автомобил. Кажете ни, вие преди малко ни споделихте, че много сте била ядосана в този момент. Веднага сте потърсили съдействие. Какво можете да ни кажете повече? Разбрахме, че доста често се случва. Вие имате ли подозрение, кой може да извърши това? Здравейте. Към момента нямам подозрение, кой точно е извършителя. Но да, наистина бях страшно ядосана. Все пак това са две чисто нови летни гуми. И ме спира. Аз не мога да ходя на работа. Ползвам автомобила всеки ден. Пътувам към работа, обратно. Ходя из цяла София. И съм изумена, че до момента все още не се е дала гласност на подобни случаи, тъй като, както каза, и той вече година явно се развива това нещо. На единия автомобил, за който знаем, 3 пъти са пукани гумите, което е абсолютно недопустимо. Преди малко вие споделихте, че всъщност няма проблем с паркирането тук на този паркинг, тъй като има достатъчно места. Как си обяснявате този случай? Сами можете да видите, че и в момента дори толкова рано сутринта има паркоместа свободни, паркинга е голям, винаги се е паркирало свободно, никога не е имало проблем да се намери място. Според мен някой е решил, че това място е най-удобно и удачно за него и е негова собственост, без да отиде да плати в общината съответната такса, за да си го закупи. И просто не му харесва на хората да му спират на мястото и това е неговия начин да се справи с нас. Какви действия от тук нататък ще предприемете лично вие, за да не се стига до подобни случаи за напред? Според мен, колкото повече се дава гласност на подобни случаи, толкова по-добре, защото не може цял един блок с живущи в него да се съобразяват с желанията на един човек, къде точно иска да си паркира автомобила. Аз отказвам да ме е страх да си спра колата пред блока, в който живея повече от 10 години, защото някой е харесал точно и конкретно това място. И последен въпрос. Вие всъщност потърсихте ли дали точно това място е закупено, заплатено към Столична община, дали някой го е наел? Когато се закупи място от Столична община снабдява купувача със знак с регистрационния номер на колата, за която е предназначено, който се поставя на асфалта. А тук такова не видяхме. Добре, благодаря ви много. Както разбрахте, въпреки големия паркинг и многото места за паркиране, тук в столичния квартал Люлин се случват и такива случаи, в които жители на квартала си паркират колите и няколко дена по-късно или на следващия ден, в някои случаи, намират колите си с срязани гуми. Ние ще проследим случая как ще се развие. Върсен, това е престъпление, така че се надяваме да ни не стават повече подобни инциденти. Останете с нас, продължаваме с разговорите след малко.
Ние започваме дискусията тук вече, защото темата е много важна, но с многото различни неща, които могат да се кажат по нея. Сега с усмивка да си кажем, има ли безплатен ток? Не, то няма безплатно нищо в този живот, обаче как така се случи, че в няколко поредни дни така на пазара се отвори възможност да има дори нулева цена на тока. Ще се говорим, уважаеми зрители, за дългосрочната стратегия, която трябва пък да има и страната ни. И изобщо в ситуацията, в която се намираме сега, и моментната картина, която е в този един момент, ще очертаем в следващите минути в разговора ни с Иван Хиновски, енергийният експерт, който сме канали за коментар неведнъж. Здравейте, добро утро. Здравейте, благодаря за поканата. И Меглена Антонова, директор на Greenpeace България. Здравейте, господин. Добро утро. Много въпроси се понатрупаха. Хайде сега да обясним и на нашите зрители. Увеличаващо се производство на соларните централи, и това води до по-голямо предлагане на електрическа енергия, което пък води до този срив, ако мога така да се изразя, на цената. Така ли е? Да, и всъщност намаляващо потребление, има много такива фактори. Износа също се променя на фона на това, което виждахме миналата година, което България изнасяше много голямо количество енергия. В момента това производство е намалено. В Европа като цяло започва да се стабилизира цената. Видяхме миналата зима всъщност големите усилия, които много държави положиха за това да намалят потреблението, да инвестират в нови източници, вече се вижда и всъщност даже анализите показват, че като цяло през зимата потреблението от възобновяема енергия е било много по-високо спрямо предишни години. Всички тези фактори разполагат цената да стига дори до такива ниски нива, както и в предварителния разговор си говорихме, в Европа отдавна минусовите цени на електроенергията са често срещан феномен. Около 20 май, какво се случи в тези дни? И господин Хиновски с вас също, но няколко поредни дни какво наблюдавахме? И още малко контекст, ако позволите, извинявайте. Именно това, че пък и в АЕЦ Козлодуй имаме в момента затворени за планов ремонт мощности. Т.е. произвежда се и оттам по-малко. Да. Вижте, винаги е било така, ако аз също съм обсъждал при вас, сме обсъждали този въпрос, винаги е било в периодите на така наречените високи води. Това е от години наред, месеците април и май, винаги цените на борсите спадат драстично, тъй като има огромни количества водна енергия от топене на снеговете и има свръхпредлагане на хидроенергия в специално в нашия регион, и от Сърбия, и от Македония, който води до натиск на цените на електроенергията на борсата. Паралелно с високото производство на електроенергия от фотоволтични инсталации, което води до натиска и до свалянето на цената и до нулеви нива. В България регулаторната база не позволява да се понятието негативна цена, но в Западна Европа тези фотоволтаични инсталации, които в този период произвеждат електроенергия, плащат на мрежата да вземе енергия. Което от друга страна е убийствено за инвеститорите. Представете се, вие инвестирате в един огромен парк и ви казват в няколко дена подред, трябва да плащате на енергийната система, за да ви взима електроенергия. Тоест, това са дисбаланси. Кой е печели? Кой е големият? Губи инвеститор. Не, ако се направи един среден анализ на печалбата, разбира се, че печелят. Но в тези периоди те генерират загуби, тъй като те плащат на енергийната система да акумулира енергията. И тук идва следният елемент в новата европейска политика, че се въвеждат вече изисквания за акумулиране на тази енергия. Изисквания към всички бъдещи инвеститори в зелена енергия, да включат в инвестицията инсталации за акумулации. Така наречените батерии. Които са по-сложни при соларните панели, както знам. Които са по-сложни при соларните панели. В хидроинсталациите това не е възможно. Там е по-лесно става регулирането. Т.е. там се пускат води само, които стават опасни за системата. Т.е. свръх високи нива. Но в фотоволтаични инсталации батериите са абсолютно неизбежни. Сега скептиците ще кажат, имаме над 8700 часа на година. Какво са някакви си 3 часа, в които е безплатна електроенергията, госпожо Антонова? Тенденцията се засили това да става все по-честа практика. Съседна Гърция миналата година през октомври за 5 часа изцяло
успяваше да произведе цялото необходима електроенергия за консумация в държавата, беше изцяло от възобновяеми източници, която в този момент по данните беше два пъти повече, отколкото България консумира за същия период. Така че сега са 3 часа, да кажем, но постепенно ще стават повече и всъщност точно това е ключовия елемент, как тази безплатна на практика енергия се съхранява, за да може да се използва в моментите, в които цената се покачва. Има, освен тези батерии, които стават все по-популярни за акумулиране на електрическа енергия, има възможности да се съхранява енергията и да се преобразува в топлинна, да се използва, например, за топла вода, дори за сезонно отопление. Тоест, има много възможности точно инвеститорите да се възползват от това, че в дадения момент ресурсът е абсолютно безплатен, не плащаме за слънцето, не плащаме за вятъра, да се акумулира тази енергия и след това да се използва, така че отново да има потенциал за печалба. А и също така и хората да се включат в този процес. Това е наша любима тема на Greenpeace. За да разширим темата, тъй като има по темата натиск от различни лобита, можем ли да си стиснем ръцете, че трябва да развиваме и възобновяеми източници на енергия, и атомни централи, и новите блокове в Козлодуй, евентуалните, дори и АЕЦ Белене? Как смятате? Можем ли и двете? Има, да. Да. Абсолютно необходимо е. Вижте, значи тези няколко дни на фона на 365 дни в годината, все пак трябва да мислим, че имаме периоди и особено в зимните дни, в които няма толкова слънце и вятър в Германия. Имаше много случаи, в които имаше криза. Значи Германия внасяше електроенергия дни наред. Ние имаме база данни от Франция и от Чехия. Ядрена енергия при това. Така че това е въпрос на национални стратегии. Ние няма да обсъждаме чуждите стратегии. В България аз смятам, че ние трябва да имаме и както в момента е общата нагласа на обществото, да правим балансирано развитие. Тоест да имаме паралелно развитие на ядрена енергия, включително изграждане на нови мощности задължително, защото ще дойде един период, в който ние няма откъде да внасяме в зимните дни електроенергия. Значи Германия има базата до себе си, френската ядрена енергетика и чешката. Във всички кризисни моменти тя внася ядрена енергия Германия. Като може да си позволява да се базира изцяло на зелена стратегия. Така нещо Energy Wende. То стана като шлагер. Въпросът е, че при нас също трябва да се въведе ред и това се планира, доколкото разбирам, в инвестиционните интереси на ВЕИ, заявките за включване, трябва да бъде въведен в ред. Ние в момента имаме заявки над 30 000 мегаватт. Представете ли си, 3 пъти колкото цялата енергийна система в момента на България, имаме заявки за включване на нови фотоволтични инсталации. Това не е възможно. Би трябвало да се въведе, както е в света, категоризация на обектите по приоритет и критерии за подбор. По света, господин Хиновски, това е много развито. Нали така, госпожа Антонова, да не говорим, че ако гледаме тенденциите, някои го сравняват с абсолютното бъдеще, даже по-голямо от това на петрола, и като развитие, и като инвестиции, и като начин, към който човек трябва да се приспособява. Изобщо, възобновяемите източници, да, соларните системи и така нататък. Да, споро. Да поменим Китай дори, като говорим. Там говорим за над 90%. Така че къде сме ние на този фон, като погледнем картата на света? Вижте, Полша, Чехия, Унгария. Аз гледам страните, които са сродни по български стандарт. Чехия планира, Полша планира интензивно изграждане на нови атоми централи. Тоест, планирането ни е тук проблема, така ли? Ами, аз по-скоро не бих се съгласила, защото дори една Франция, която се дава за пример с много силно развитите си ядрени мощности, миналата година беше много сериозно ударена заради сушата. И тези централи са под влияние на климатичните промени, климатичната криза, на която сме свидетели в момента. И е много трудно да се каже със сигурност, че това няма да се задълбочава. Тази година също се очакват много сериозни суши. Европа вече се приготвя. Затова в Испания вече имаше рекордни температури в началото на годината, което мисля, че отдавна не сме виждали, ако въобще сме виждали подобно нещо. И също така за нас, освен проблемите, свързани с радиоактивните отпадъци, ядрената енергия също така е много скъпа. На фона, особено когато я сравняваме с възобновяемите източници, наистина е под въпрос, след тя отнема и
няколко десетки години, за да се постои. Но е по-сигурна, постоянна. И има винаги, докато двете да, има, няма. Има, когато няма. Блока работи, но когато се изключи едни 1000 мегавата, излиза в... Да, когато има, ако няма суша... Винаги има едно. Вижте, аз не мога да разбера връзката между суша и ядрена енергетика. Точно обратното. Ядрената енергия се произвежда независимо от климатичните условия. И това е и основният лозунг. Има нужда от вода за охлаждане. Това е основният проблем. Има водни кули, които не ползват вода. Пък в Чехия е така. Темелин не се охлажда. Защото това е въпрос на проект. Така да бъде, може би, но към края на разговора ни да засегнем и темата за енергийните помощи, за тези, които бяха изплащани на бизнеса у нас, за тези, които все още се превеждат и разбира се за позицията на Европейската комисия по тази тема. Как ще отреагираме ние? Много ключово според мен е, че позицията на комисията е не само казва, трябва да спрем да предоставяме тези компенсации, а също така и какви активни мерки трябва да се предприемат, за да може да се намали нуждата от тях. Изрично е посочено това, че трябва точно по отношение на енергийни стратегии да се заложи за това, как се гледа в дългосрочен период за нови начини за отопление, т.е. подновяване на системата за отопление. Знам, че сметките в момента от топофикациите стават всеки път актуален проблем. Ето сега пак е такъв проблем, пък и се говори за маришките централи, предоговаряне за тях, но това е една много голяма друга тема, нали така, да, господин Хиновски? Изобщо, тецовете там, виждали се вече краят на онова, което виждаме пък миналата година, с свръхпечалби, необходимост от тях и така нататък? Вижте, има известна криза, защото спаднаха цените на борсите, което намалява количеството на бруто печалбата на въглищните централи, а не само на въглищните, на целият сектор. Но вижте, и очаквани зима, която според много анализатори, особено в Турция, ще има много сериозен дефицит на електроенергия и тези централи ще се генерират печалбата. Как взимат? Взимат, разбира се. Значи, това е един цикъл от работа на печалби или с по-ниски печалби. Ние не бива да, в никакъв случай не бива да вземем решение за каквото и да било. Аз съм казвал и в вашето студио. Ние не бива да се обвързваме с срокове за затваряне на въглищните централи. Благодарим ви много за вашите коментари и анализи. Ще продължим тази тема, но сега тук влиза Тихомир Безлов и ще коментираме убийството в Южна Африка от вчера. Какво стои зад убийството на Красимир Каменов Къров в Южна Африка? Какво ще се промени след това убийство? Чисто български престъпни схеми ли стоят отзад или такива на международно ниво? Коментарът ще бъде на експерта по сигурност Тихомир Безлов. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Господин Безлов, да започне така. Би ли могло да има някаква взаимовръзка между разместването на пластовете у нас на политическо и на съдебно ниво и убийството на въпросният Красимир Каменов? Има много хипотези. Ако ги разделиме така условно, има хипотези, които са свързани с България и хипотези, които са свързани с Южна Африка и с глобалната ните криминални мрежи. И това, което знаем, е изключително малко. Ние даже не знаем официално дали действително Красимир Каменов Къро. Не знаем и четвъртия човек, кой е бил. Да, много неща не знаеме. По принцип, опита с Южноафриканската република е, че те много ограничено сътрудничат. И ако погледнете, направите една справка още от началото на 90-те години, там имате огромен брой бегалци от българската правосъдна система, независимо дали става дума за приватизация, банки или underground. Как това убийство, извинявайте, господин Безлов, променя пъзела на подземния свят у нас? Ами, вчера потекваха огромен брой справки какво точно е мястото на Къру. Сега съвсем накратко, нали, да припомним, то е
наследника на едно от двете големи трибуквени течения в криминалния свят, нали, ВИС-2, нали, заедно с всеки двете големи имена на 90-те години. И след смъртта, убийството на Георги Илиев, Къру и неговия така колега от групировката Таки бяха двете имена, които най-често се коментираха от разследващи полицаи, от прокуратурата включително, от андерграунда. Това бяха двете имена, с които се свързаха наследниците. Те, такава времето, търговските регистри ни показват, че те така горе-долу основните активи на СИК, интересни активи, бяха поставени под техен контрол. Но в последните няколко месеца, забравих вече колко време мина, но от онази пресконференция, на която главният прокурор Иван Гешев го спомена. Да, около два месеца. И просто тогава припомни за него. Тогава обаче на тази пресконференция се изнесоха данни с записи и писма, че той поръчва убийства на магистрати, негото включително. Значи тези записи бяха едни преразкази на някакви свидетели техни, един или двама, които, нали, като цяло се приеха с известен скептицизъм. Нали? Но това, което като че ли е така с по-висока достоверност по разследващите, е обвинението за участие в убийство като подбудител. На, ако си спомняте, миналата година, някъде март-април, на така наречения любополицая. Точно така. Да, и всъщност това беше доста интересна син случай, защото това показваше един сблъсък вътре в структурата на Къру за овладяване на така един ключов ресурс, който е случай била фабрика за производство на цигари. И който е свързан пък с една друга фигура, която очевидно е вероятно една от най-силните в тази група на остатъци от ВИС-2 и която свързахме с капитан Андреев. И с общински паркинги, бивши вече, не общински това, паркинги. Това по-скоро паркингите е друга линия. Значи, така, активите на ВИС-2, нали, бяха паркингите на София, подземните паркинги, на морето концесиите на плажове и някои хотели като собственост. Тогава кой би могъл да бъде поръчителя? Кой има най-голяма изгода от убийството на Къру сега? Точно както сега. Казахме, знаем много малко. Значи, може да имате... Аз чух всякакви версии, включително от негови близки, такива бивши. Нали, може да бъде обяснено с участието му в, да кажем, кокаинови канали в ЮАР. Защото си спомняте преди... Нещо, което да няма никаква връзка с България, казвате. Да, нещо. Нали, примерно имаше такива подозрения, че той е информатор на южноафриканската полиция, защото тримата българи, които ги осъдиха на 60 години с един тон кокаин, бяха заловени на, ако си спомняте, 21-ва. Нали, това беше много сериозно разследване и което просто показваш един от пътищата на кокаина, който се движи от Латинска Америка през Африка за Европа. Може ли, като засягате глобалните теми, да ви опитаме за една друга хипотеза? Димитър Стоянов отбива я изрази в социалните мрежи по някакъв начин, свързано и с неговият сътрудник и някаква свързаност с Ружа Игнатова, с OneCoin, с криптовалутата, с тези в миналото да, потънали събития. И такава теза се появи, че, нали, от въпросните изтекли записи, архиви, досиета, нали, ако си спомняте, взеха да текат в един момент, че, нали, примерно Кръл се обвинява за убийството на Ружа Игнатова. Сега, възможно е там да има различни интереси, нали, дълга тема. Но, примерно, едно от нещата, които не бива все пак да се показва, да се пропуска, е все пак, че той бе включен в тази тема с опити за убийство, взривове, прокуратура, нали? И това е интересна тема, имайки предвид нашата политическа магистратска тема напоследък. Но развите тази теза, защото пак от малкото информация, която имаме, мъжете, които са физическите убийци, са влезли като служители на Интерпол, а пък той е обявен за интервюване. Това ми звучи
изключително глупашко, защото, нали, Интерпол, тя не е оперативна служба. Значи, хората, които са гледали как някакви хора влизат с надписи FBI, нали, и това е федералната служба на щатите, и това го може, тя е оперативна служба, това не го може. Интерпол и Интерпол. Вие нямате такава функция, нали? Да. А там си разменяте информация, пускате бюлетини, да, и така нататък. На нашата прокуратура. А сега, може ли главният прокурор вече се чувства по-сигурен, по-спокоен? Защото са застреляли кърва. Той беше обвинен, хайде, да си го кажем, нали? Той го беше поръчал. А да не говорим пък за всички други обвинения и тук сега спекулации кой кого и как, какви методи има и така нататък. Значи, аз в някакъв смисъл се радвам, че за тази тема за редовните убийства някак си затихна. Нали? Едно време нали, просто нямаше, дето се казва, месец да нямаше по две. И нали, сега казват, мутренските времена се връщат. Значи, те мутренски времена, просто като гръмнат някой някога, нали, смисъл, през последните 10 години, темата за как се завръща се появява. При предишното десетилетие, нали, понеже тогава често имахме такива забавления, пък разказваха за 90-те години как там, нали, се рекетира, застрахова и така нататък. Така че, нали, аз разбирам хората, които изпитват една носталгия по златното минало, но си мисля, че сме в много различна ситуация в момента, въпреки тази действително тягостна агония, която продължава в политиката. Но защо обвързахте двете неща? И убийството, и с политическата ни реалност? Защото вие обикновено, когато имате така дълга политическа нестабилност, обикновено, нали, започват да възникват проблеми като цяло в сигурността на страната. И едно от нещата, които, нали, някакси е безспорно, то не е само български проблем. Ние имаме една експлозия. Това според мен е номер едно проблем в организираната престъпност, в трафика на хора. Вчера, нали, тук в рамките на два дена, виждате, нали, отново се връщат времената и то очаквано, просто стана по-топло. Нали, на някакви десетки, нали, хора, които рискуват живота на българските граждани. Гонки в големите градове български, нали, по магистралите, нали, убити, ранени хора, от което, нали, това е проблем. Значи, ето, един от примерите, в който когато нямате някаква перспектива, т.е. хората, които работят в тази сфера, нали, да знаят, че няма да ги сменят при следващото правителство, което ще е след два месеца, нали, да. Тогава, нали, вие имате някаква нормална работа на тези хора. Освен това се разместват и пластовете политически, вероятно се преразпределят и ресурси, но за финал, като ви слушаме, може би ще си останем с догадките по тази тема за убийството на Кърлото, и като... Момент, забележете, имаме само преразкази, да, на миналото и съобщение, че има 4 българи убити. И не знам колко ще сътрудничат, както вие започнахте, южноафриканските власти. За съжаление, опитът с, както виждате, той има червена бюлетина. Тоест, би трябвало да има някакво сътрудничество. Още когато е издадена тази червена бюлетина на Интерпол, те, дето са го задържали. Да, но тук е посегнато и на семейството му, съпругата му също е убита. Да, и тук това е едно от нещата, които не е типично за българската престъпност. Обикновено, ако направим един дълъг списък, вероятно става дума за 120-150 имена, вие не се посяга в нашия андерграунд на децата и на семейството като цяло на жените. Има, се сещам за едно изключение в Бургас. Едно единствено за толкова години. Благодарим ви. Тихомир Безлов, много ви благодарим за вашия коментар по тази тема. Благодаря. Сега ще, как да кажа, преминем и към това, което се случва в съдебната система, с съдебната реформа. Ще говорим в следващите минути с Валентина Маджарова, бивш ръководител на специализираната прокуратура. Госпожо Маджарова, надявам се, че се чуваме. Ние вече ви виждаме. Здравейте, добро утро. Здравейте, благодаря, че приехте поканата ни. Добро утро. Много се говори сега, преди малко коментирахме с господин Безлов последния случай с убийството на Кърло, но в последно време пък се върна израза за многото, десетки, да не кажа стотици, сигурно дела на трупчета. Да, вие как бихте коментирали онова, което се изнася като информация от различни страни? Говоря включително и от главния прокурор, пък от друга страна и от политическият ни елит.
Аз категорично мога да кажа за специализирана прокуратура за времето, през което аз бях административен ръководител, че дела на трупчета не е имало. А всъщност множество от делата се случи така, че разследването не се провеждаше в оптимални срокове, така както обществото има нужда с тези темпове, с тези срокове. Причината обаче за това е изключително прозаична. Тя съществува и към момента, според мен. Това от една страна е изключително тромавия наказателен процес, а от друга страна, специално за специализирана прокуратура, това е тоталния изначален недокомплект. Още от самото създаване на специализирана прокуратура, кадровия дефицит е бил повече от пократителен. А към момента на закриването мога да кажа, че една трета от щатовете бяха вакантни, свободни. Добре, но вие можете ли да ни кажете, дори с този капацитет, с който разполагахте, защото да, може би наистина не са били достатъчни, но едно от така наречените знакови дела стигнали до някакъв край, разследване, до край, който да можем да кажем, защото сега се изкарват отново. Барселона гей, ще се припомнят сигурно от нези чували от магистрала Хемус, които пак нищо не разбрахме докъде стигна. Изобщо разследването по високите етажи на властта, все до никъде. Защо така? Действително, длъжници сме на обществото, специално по делата, които са за така наречената корупция по високите етажи на властта. Причините, както казвам, са много. Държа обаче за пореден път да отбележа, че специално, докато я имаше специализирана прокуратура, тя беше натоварена с тази задача, но едва от 2019 година. Което до закриването и през 2022 година, сами разбирате, че не е някакъв прекомерно дълъг период. Ако беше така и ако този дефицит се дължеше единствено и само на работата на специализираните магистрати, обратното би означавало, че същите тези дела, когато достигнат до съдебна фаза, биха приключвали оптимално бързо. Но очевидно и за съдебна фаза това не може да се каже, тъй като съдебното следствие продължава дълги години. Проблема е действително в законодателната рамка. Ще ви дам само един пример, за да разберете вашите зрители. Закон за обществените поръчки е приет през 2016 година. Целта на този закон е именно минимизиране на риска за корупция при разходване на средства в публичния сектор. Този закон от приемането му до настоящия момент е променен минимум, мисля, че повече от 22 пъти към миналогодишна база. Нещо повече. Всички закони, които касаят силовите структури, това число и закона за Държавна агенция национална сигурност, ЗМВР, също се променят постоянно, перманентно. Госпожо Маджарова, това създава сигурност. Ако мога да ви прекъсна, можете ли да използвате същите тези причини, които изтъкнахте и да ни обясните, например, движението по делото Барселона Гейт? Обяснете ни темпото, с което то се движи. Аз както в момента е било специализирана прокуратура, така и сега. Да, познавам този казус. Мога да говоря за срочността на и развоя процесуалния на самото производство, докато съществуваше специализирана прокуратура. Оттам насетне не го познавам, да, а и няма. Как го оставихте това дело? Абсолютно по това дело разследването е провеждано максимално ритмично, толкова доколко позволява законодателството. Още веднъж ще кажа, защото съм имала възможност и това да изтъкна пред широката аудитория. По този казус 90% от разследването се провежда по способите на Европейската заповед за разследване. Няма как да се иска да се спазват конкретни срокове от българския прокурор, наблюдаващ разследването, при положение, че действията по разследването се възлагат за извършване на чужда юрисдикция. Добре, госпожо Маджарова, тогава как един прокурор или въобще хайде да не казваме само прокурор, но звъни на главния прокурор, за да му даде отчет, включително и за Барселона гейта, като го заговорихме, че до еди си кой ден ще трябва да го приключи. Що за комуникация има между съдебната и политическата власт? Не мога да коментирам тези събития. Вие в подобна ситуация били ли сте? Обаждани от политици, не. Комуникация с политици, натиск за провеждане или закриване на определени дела? Аз специално не мога да потвърдя такова нещо за себе си, нито да е ставало известно, докато съм почвала. По делото, например, Барселона Гейт, докато все още е било в правомощията да бъде разследвано именно от специализираната прокуратура, провеждали ли се такива разговори? Не ми е известно да се разговори.
Съжалявам, звука се губи от време на време на нашата връзка, но така е с Viber, но все пак ви благодаря за усилието да се включите в нашия ефир. Добре, тогава как си обяснявате, излязох на протести ваши колеги, тогава, когато се случи атентата срещу главния прокурор, и на стълбите на съдебната палата те казаха, стига толкова натиск. И наистина, не един и двама споделиха за това, че се иска сметка, че има натиск от политици спрямо тях. Защо сега някак си тези гласове минаха на заден план? Има ли страх? Не знам защо минаха на заден план. Мога да ви кажа какво усещане остана у специализираните магистрати, в това число прокурори и следователи. Усещането, което остана у нас, е, че всъщност тези структури се закриха, точно защото започнаха да дават резултат. Тоест, пристъпи се към това закриване с оглед самата структура, а не с оглед необходимостта от провеждане на съдебна реформа. Остана убеждението, че всъщност нас не закриха, защото работим. Разбира се, че работим по конкретни казуси, разбира се, че в този момент тези казуси бяха в обществения фокус, защото касаеха цялото българско общество. Обаче, ако може да се изразим така, госпожо Маджарова, тези, които ви закриха, казаха, че защото се използва като политическа бухалка звеното. Затова, може би, нека да поговорим за всички дела, които останаха да висят. Над 800 бяха те в последните дни. Какво се случи с тях? И може би тук е интересно да споменем и какво се случи с тези, за които има отдадено разрешение да се използва, специални разузнавателни средства. Ами тези дела, всъщност по които разследването не беше приключило, се изпратиха по компетентност към съответните окръжни прокуратури. Разбира се, в голямата си част, не мога вече да ви кажа за каква бройка точно, но голямата част от тях преминаха към Софийска градска прокуратура, спазвайки законовата компетентност. А по отношение на специалните разузнавателни средства, които се експлоатираха към момента, просто ситуацията законовата беше такава, че те трябваше да се преустановят. И се създаде един моментен вакуум, ако мога така да кажа, и по тези дела. Всъщност, вашето притеснение тогава, когато говорихме буквално дни преди да бъде закрито специализираното правосъдие, беше, че тези дела ще се загубят, забавят, някои давностни срокове също така ще бъдат, така ще влязат в сила или как да се изразя. Има ли наистина такава опасност вече една година по-късно? Ами е толкова, доколкото не ми е известно някой от тези дела да е успяло да приключи. По-скоро бих казала да. Но в момента нямам пълното наблюдение, така че не мога да бъда категорична в становището си. Развоя на тези наказателни производства. Ние все това питаме, защото знаем години наред и докладите на Европейския съюз все едно и също посочваха. Ахилесовата пета на правораздаването у нас, липсата на осъдителни присъди по високите етажи на властта за доказани престъпления. И се чудим, откриване и закриване на различни звена, все един и същи резултат. Как се случва така? И сега се предлага съдебна реформа. Какво мислите? Аз мисля, че подходът ни е грешен. Подходът не може да не следва да бъде индивидуален. Подходът следва да бъде кардинален. Да се достигне до съдна реформа, за каквато безспорно има нужда, огромна. И то във всички сегменти на правораздаването. Първо следва да се направи един широк диспут. Следва да се подложи на анализ цялата законодателна рамка, а не да се правят реформи на парче. Аз не случайно ви дадох пример с закона за обществените поръчки. Защото когато този закон в годината се променя два пъти, разбирате, че корупцията по високите етажи на властта в много от случаите се извършва и посредством обществена поръчка. Това не е тайна за никого. Когато няма стабилитет в това субсидиарно законодателство, всъщност няма как ние да очакваме, че с средства на наказателното право ще се справим и ще накажем тази корупционна практика. И другото, което е много важно и което следва да се каже, че колкото по-силни са резултатите на силовите структури, в това число и на КПККОМПИ, комисията, която е натоварена с тази задача специално в сферата на корупцията, толкова по-голяма ще е и ефективността на прокуратурата. Госпожо Маджарова, че... да, продължете, извинявайте. Така че всъщност отговорността е на всички нас и най-вече на законодателя. Аз не мога да разбера кому е нужно първо да се тръпва към закриване, което така или иначе е работило. Така или иначе беше започнало да дава резултати и това нещо е изписано. Ако не ме лъжа паметта, май месец те направи анализ на работа на
прокуратура и въобще на специализираните структури. И този анализ бе... Прекъсва връзката. Имаме затруднения с връзката, но се надяваме, че сега в секундите, в които ви задаваме следващия въпрос, тя ще се възстанови. Продължете, ако искате, разбира се, това, но ще ви помолим да коментирате и промените, готвените промени в закона за съдебната власт, които вчера бяха на второ четене в комисия, които предвиждат отново промяна в Висшия съдебен съвет, но не само. Аз специално по отношение на тези промени... Си мисля, че свалянето на кворума специално за отстраняване на главния прокурор от 17 на 13 гласа е изключително опасно. Отделно от това си мисля, че съдебният контрол върху отказите от образуване на досъдебно производство, при положение, че не е направен разчет на този брой актове, които прокурорите ежедневно издават, ще ви кажа само, че специално за една година специализирана прокуратура средно постановяваше между 6000 и 8000 отказа от образуване на досъдебно производство. Ако всеки един от тях постъпи в съда, аз не виждам как съда с този кадрови ресурс би се справил и с тази работа и дали това няма да доведе до затлачване и забавяне на производствата в съдебна фаза. Съдите ще станат свръхнатоварени. Опасно за кого е намаляването на броя гласове, с които се отстранява? За самият Иван Гешев ли? Разбира се, че не е с оглед на личността, това е с оглед на институцията. Опасно е, защото всъщност не се осигурява тази така наречена независимост, която е нужна. Тоест, трябва тези фигури, трябва да разполагат с независимост и да са сигурни, че тяхното съществуване няма да зависи от конкретна, да речем в случая от конкретен казус, ако така мога да кажа. Защото това е един лош сигнал. Това означава, че в бъдеще, ако следващия или поредния, който и да е той главен прокурор, отново по някакъв начин не се хареса на власт имащите, много лесно той би бил премахнат. Аз мисля, че подходът следва да бъде системен, а не такъв индивидуален. Госпожо Маджарова, в минутката, която ни остава, има ли своя правен прочит онова, което разбираме от късно вчера за подслушване, включително в сградата на Народното събрание и в различни партийни централи и така нататък, замесиха се службите, подслушване на политици, на политически лидери, на цели парламентарни групи? Не мога да го коментирам това. Разбира се, че не би следвало да се случва, но нямам фактите и не мога да коментирам. За незаконни СРС-та, ако става дума за незаконни записи, трябва също да се води отделно разследване, нали така? Ако се касае за незаконно подслушване, да, това нарушава човешките права, но не мога да коментирам, не познавам фактите. Разбирам ви. Добре, много ви благодарим още веднъж за това включване. Ще се радваме и в студиото на деня започва също да се видим, за да доразвием важните теми, които сега успяхме в тези 15 минути да акцентираме. Да, благодарим за разговора. Новините. Края на поредната бурна седмица ще коментираме и ще говорим за сложните ротационни политически процеси, за изгледите за редовен кабинет, както и за всички повратности на политическата сцена. Разбира се, с акценти и вчерашното изказване на съпредседателя на Продължаваме промяната Кирил Петков. А тук са анализаторите Боряна Димитрова от Alpha Research, както и доцент Светослав Малинов, ръководител на катедра политология в Софийския университет. Благодаря, че се отзовахте на поканата. Здравейте! Благодаря. Предлагам ви, преди да коментираме, нека да чуем кратък откъс от това, което вчера заяви Кирил Петков. Широкият обхват говори, че са използвани записващи устройства в нашите централи и в сградите на Народното събрание, извадки от видеоразговори и телефони. Тези действия са работа на службите и дълбоката държава с цел дестабилизация и провал на преговорите за съставяне на правителство. Службите знаят, че ако се състави правителство, ние ще сменим техните ръководства, но и ще направим дълбоки реформи, които целят изкореняването на превзетите хора, служители, отдели.
Госпожо Димитрова, какво точно се целеше с това изказване? По-скоро да се запази интегритета на Продължаваме промяната или да се запазят шансовете да се осъществи това евентуално съвместно управление между първите две сили? Ами бих казала, че двете са свързани. Ако не се запази интегритета на Продължаваме промяната, ако поради една или друга причина, тази или друга причина, вътре наделеят центробежни процеси, разделителни процеси, шансът за редовно правителство намалява драматично. Така че тези две страни на монетата са неразривно свързани. Още нещо ми се иска да отбележа, че вие казахте, че сме в края на една бурна седмица. Ние не сме представали да бъдем бурни седмици, може би от две години, и може би ни чакат и още такива. Това, което на мене ми се струва, искам да кажа като една фраза, като обобщение, че този епизод пореден, който гледаме, можем да се върнем на зад и с случващото се в прокуратурата, взаимната война между вече не политици и прокуратура, само а вътре в прокуратурата, изглежда като една, как да кажа, постановка на един зъл режисьор на политическия театър, който е поставил не една пушка, а много пушки по пътя, които гръмват от време на време и които могат и още да гръмнат в следващите дни, с една основна цел, на мене ми изглежда, блокиране не просто на възможността за съставяне на правителство, а на всички парламентарни процедури в България. Да чуем и доцент Ще, Маринов. Ако ми дадете възможност, смятам, че е важно, ще поясня и защо смятам този процес за изключително вреден и опасен. Да, по-късно в разговор. Доцент Малинов, вие какво видяхте в това изпреварващо действие на Кирил Петков? Аз по-скоро бих се върнал крачка назад и мога да кажа, че очевидно страха от такова правителство, каквото се оформя, а може би изобщо страха от работещо правителство, е предизвикало много преди изборите определени хора, най-вече тези, които все пак дори по време на служебните кабинети са се чувствали безотговорни, ги е предизвикало да се организират и да торпилират усилията най-вече на българските граждани през гласуването и техните представители да имаме редовно правителство. Няма по-голямо доказателство за нуждата от редовно правителство и за неговата полезност от този опит то да бъде провалено в последния момент с недемократични, неполитически средства. Това бих искал да кажа на всички, които в момента се чудят какво ще правят и дали е правилно да се довърши, така да се каже, преговорния процес и да се отиде към редовно правителство. Оттам нататък това са тактически ходове, дали ще да се намали напрежението, да се успокоят хората, да се подготвят. Краден краищата в рамките на днешния ден, на утрешния, ние ще видим за какво става дума. Но, повтарям, трябва да се запази самообладание. Очевидно, преговарящите, първата и втората политическа сила, преговарящи за редовен кабинет, са направили ход, който ще е добър за България, защото са го направили пред очите на всички, използвайки демократичния и политически ресурс, който имат. А вече тъмни сили, защото няма как да ги наречем по друг начин. Невидими правят всичко възможно да предотвратят нещо, от което всички имаме нужда. Но само те нямат нужда, защото вземат позиции, които може би ще бъдат сменени. Така че ще го повтарям и ще го потретям следващите 24 часа това. Доцент Малинов, все пак, само да довършим темата, не говорим за компромат, който е спуснат в публичното пространство, а по-скоро за приятелски огън, нали така? Не знам за какво става дума. Само обръщам внимание, става дума за неща не от последните дни. Става дума за процеса, започнал много отдавна. Тоест, забележете, опасенията, че ще има редовно правителство в част от българското общество, най-вече в тези служби, както ги нарича бившия премиер, опасенията не са явно от последната седмица или две. Те са от доста отдавна, защото винаги най-тежката ситуация в една държава, някаква общност, организирана, се чувства по-добре от огромното мнозинство, което сме ние. Да, госпожо Димитрова, да довършите това, което започнахте. Така, ако се опитаме все пак да гледаме на по-широката картина, защото ние наистина, като че ли анализатори, попадаме в ситуацията да коментираме скандал след скандал, скандал след скандал, капани. Съгласявайки се с това, което каза доцент Малинов, все пак да обърнем едно внимание, че и така Продължаваме промяната. Би следвало, не бихме били честни, ако не кажем, че така би трябвало да бъде доста по-внимателна в кадровата си политика и в политическата си стратегия. Какво имам предвид? Радостин Василев не е изначално член на Продължаваме промяната. Той беше кооптиран при едни
странни обстоятелства, когато се опитваха да... Преди почти година. Да, при миналата година, юни месец, беше вотът на недоверие. И още тогава, аз си спомням, че говорих за това, че не може да се разчита на траен политически успех, когато се съгласяваш да кооптираш хора по много неясни принципи. Ако продължаваме промяната и ако това правителство в момента, което е в процес на конструиране, се опитва да стъпи на принципите на прозрачност, откритост, демократични механизми, кооптирането на такива хора трябва да се знае, че ще е винаги или пушка, или бомба със закъснител. Защо казах, аз споделям тезата, казах го и в началото на своето изказване, за това, че на България е изключително необходимо редовно правителство. Не просто редовно правителство. Конструкцията, конституционната конструкция на България е направена така, че да действа в рамките на парламентарната демокрация. Там има това, което наричаме check and balances, има различни видове защитни механизми. Какво означава, ако ние нямаме парламент и правителство? Първо, блокирано е най-важното, създаването на изпълнителната власт. Изпълнителна власт, която може да бъде контролирана от парламента. В момента имаме изпълнителна власт, която е безконтролна. Тук ще припомня думите, имаше един път парламента, щеше да извика господин Демерджиев, и тогава президентът каза, като си изберете правителство и вътрешен министър, викайте го на контрол. Тоест, ние имаме една много дълго продължаваща власт, която няма механизми. Макам субективното мнение, субективното желание. Първо. Второ, блокирано е, говорим за парламентарни механизми, блокирано е излъчването на цяла поредица от независими регулатори. Политическите власти идват и си отиват. Една партия се разлага и все не стигат, а точно те са онези, които могат да оказват контрол върху представителите на политическата елити. Трето, блокират се всички механизми, сега като социолог не може да не спомена, по отношение на плащания на гражданите, по отношение на плащания на бизнеса поради блокирания бюджет. И на четвърто място искам да кажа, че една власт блокира възможността за нормални местни избори, защото поставя в шах местната власт, която не може да, нямайки бюджет, не може да осъществява. Четири механизма са блокирани, за да продължавайки един замислен като преходен конституционен механизъм, България лети по някаква наклонена плоскост и само един може да дърпа ръчката. Да. Това не е нормален механизъм, който наблюдаваме, опит да се продължи по този път. Да, и вънесло всичко е липсата на бюджет. Така че, да го кажем по-просто, да обобщим всичко това, което каза до сега. Защото в крайна сметка ние сме парламентарна република, а нямаме работещ парламент. Аз дори това бих поставил. Разбира се, редовното правителство, както каза Боряна, е ключово, но на мен дори работещ парламент ми липсва. Тоест, ние нямаме основата на собствената си парламентарна република. Сами сме блокирали държавата си, разбира се, чрез неуспешни коалиционни преговори. Видяхме всички какво стана през последните години. Така че сме длъжни, ние дължим на себе си редовно правителство и работещ парламент, поне за известно време. Искам да успокоя тези, които са особено нервни сега и притеснени. Няма да изкара пълен мандат. Бих казал за жалост, но може би добре може да се въздържим. Да прогнозираме. То но все абсолютно не необходимо известно време. Дневният ред в момента не е дневният ред на ГЕРБ и на ПП и ДБ. Това е дневният ред, който ние сами създадохме, натрупахме и той трябва моментално да се започне да се разчисти. И 9 месеца няма да стигне. Че се стигне до първото завъртане на този ротационен механизъм, който, дай Боже, да стане добра част от нашите демократични прецеденти. Така че до такава степен вече очевидно, че имаме нужда от такова правителство, че всяка атака, посегателство, без да се предлага алтернативно мнозинство, защото политическата критика е нормална тук, аз я възприемам по най-лошия начин като атака срещу вече всички нас. И трябва да се разбере, че ситуацията е тъкмо такава. Трябва да се даде сила на политиците в момента, просто да довършат започнатото. Естествено, че то не е популярно, но се оказва, че не просто не е популярно след крайните привърженици на партиите, то не е популярно за тези, които не искат позитивна промяна именно в България. Това, може би ще обсъдим след малко с въпрос към вас, доцент Малинов. Преди това да ви прочета последното съобщение от Facebook страницата на Продължаваме промяната, което е цитирам от ППДБ. Няма да си затворим очите за безобразията в правна комисия и за усъкътяването на текстовете на кабинета
Петков, на Надежда Йорданова и на Крум Зарков, особено предходните разпоредби на НПК към закона за съдебната власт. От правителството втория мандат има смисъл само ако законите, които отдавна са на дневен ред и са нужни на българското общество, се гласуват по начина, по който са замислени, а не се усъкътяват с фалшиви аргументи. Може би беше важно динамиката да внесем и това, но само нека да продължим по този начин. Избързва ли се в оценките, в разочарованието на една част от привържениците на двете формации? Вие казвате, че си заслужава да се даде шанс на подобна управленска формула. Така ли, доцент Малинов, после да, към вас, госпожо Димитрова? Вижте, аз също смятам, че трябва да се даде шанс на подобна управленска формула. Две неща обаче е хубаво да имаме предвид. И двете формации имат своите по-радикални, по-емоционални привърженици. Аз уважавам тези хора, ние се срещаме с тях. Те са в много голяма степен живецът на двете формации. В същото време обаче емоционалното отношение много често е само първото отношение. И ако се замислят дори и тези симпатизанти, кое би било по-добре за изпълнението на собствения дневен ред, за това, което се цели съдебна реформа, това, което се цели смяна на регулаторите, защото, вижте, казва се така, борбата с корупцията не може да се прави отвътре. Ама тя тази борба с корупцията не се върши на площада. Тя се върши през определени органи, през определени механизми, през определени правила. Така че тези емоционални привърженици, аз съм сигурна, че ако има нормална процедура и механизъм, по който да се състави това правителство и да работи, те самите биха били много по-удовлетворени. Две неща обаче си струва да кажем, не само гледайки назад и не само говорейки за смисъла от подобно правителство, но и за евентуални рискове. Първото нещо, което ми се струва като така един, айде да го нарека с по-силната дума, бомба със закъснител, това е формулата. Експерти или политически лица. Личното ми мнение е, че във всички случаи по-малко емоционални сблъсъци, по-малко поводи за вътрешни напрежения ще има, ако формулата експертно правителство бъде приета в много по-голяма степен и наистина лицата, които са вътре, бъдат експерти. И второто нещо, фантук, което да, само да кажа съвсем кратко, е, че ние чуваме, че ще е постигната договорка за ротационна промяна, но във всички случаи се нуждае от един много по-подробно разписан механизъм за това как се назначават, по какъв начин се освобождават други позиции. Има страшно много прозрачност и разписване. Всяка една джентълменска договорка трябва да завърши да в един формализиран. Иначе е много непонятна тази идея ми. Ако някой не си върши работата, ако не е съгласна госпожа Габриел, това са формули, които, вижте, не са просто проблем за нас като анализатори. Това са взривяващи механизми, сега заложени вътре в тази конструкция. Е хубаво да го кажем в началото. Има достатъчно опит натрупан. Има дори добавка към основните закони в Израел, точно за такова правителство. Призовавам всички да ги прочитат, не само политиците и анализаторите, да видят възможностите, всъщност, които дава ротационното управление, същевременно и рисковете. Но аз бих искал просто да се обърна в момента към по-емоционалните избиратели от двете страни. Вижте, това е временно примирие. Това не е брак, който никой няма да се опита да развали, нито пък брак, който ще бъде дори 4 години. Това е временно примирие, наистина в името на общ интерес и той се вижда от огромното мнозинство. Каквито и неудобства, емоционални притеснения, дори гняв да има сега при създаването на това правителство, той не се измеримо с безотговорността и позора, бих казал, ако се провали сега създаването на редовно правителство. Така че тези за мен абсолютно не са измерими плюсове и минуси, тъй като плюсовете са много повече, би трябвало да успокоят съвестта на всеки. Освен това, има местни избори. Между другото, за мен те са най-голямото препятствие за това мнозинство, защото... Кампания, кажете, когато те са в... Да правено и преди. Правено и преди. Може на места да има отстъпки от една или друга формация, но ще си има сблъсък. И там той ще се състои. Той ще се състои особено в големите градове, особено в София. След което ГЕРБ ще се върнат в парламента с по-малко местна власт, това съм убеден. И тогава ще видим дали наистина тази формула дава възможности за гъвкавост или всъщност ще се срути. Но дори това да имаме редовно правителство по време на местните избори, на мен ми е достатъчно, за да защитавам тази формула в момента. Тя сама по себе си те първа ще бъде анализирана. Нека първо да се случи. В крайна сметка искам само да отбележа, че
първият премиер, който е договорен, е от втората политическа сила. Това е голям жест. Трябва да бъде уважен и да бъде прият. Да, защото където има такъв тип формули, винаги първата политическа сила е излъчвала премиера. В случая, или водещата, защото на едно място втората и третата правят. Това е голям жест. Това е нещо, което показва, че всички са се променили, включително и Бойко Борисов. Може би не дълбоко, може би недостатъчно, но промяната е факт. Така че последните избори имаха смисъл тъкмо, защото сме изправени сега пред това мнозинство, това редовно правителство. Пропилеем ли го сега? Нещата стават не просто непредсказуеми, те стават очевидно лоши и ние не можем да намерим от тук нататък следващата формула, защото това е единствената формула. И всички я приеха, след като между другото направиха опити за нещо друго. Има ли все пак какво да се обърка в последните часове преди връчването на втория мандат? Дали пък сега този опит за саботаж отвънка или отвътре няма да заздрави връзката между тях? Или нещо друго, което да разбие договорките? Вижте, аз смятам, че нямам толкова фантазия, за да измисля всички тези нови препятствия, които се поставят по пътя. Общо взето съм убедена от това, което виждам последните седмици, че ще има непрекъснато нови и нови изпитания на нервите. Това са изпитания на нервите и от двете страни. Защото ние тук се опитваме да говорим и анализаторски, и разумно, но трябва да си даваме сметка, че в момента ври екипи и във Фейсбук, и сред твърдите симпатизанти на едните и другите. Какво казват едните от страната на ГЕРБ? Ето вижте ги какво е станало, защо ние с тях. От другата страна, как ще борим корупцията? Току-що прочетохте едно изявление. Има много, много силна емоционална температура и от двете страни. Времето така, лекува ли? Колкото повече време минава, ще отаява. Вижте, това, което може да лекува, за мен са опитът, здравите нерви и запазването на разума от страна на политическите лидери. Повече от всякога сега ни трябва политическо лидерство и от двете страни. Защото ако изпушат, образно казано, и от двете страни лидерите, подадат се на тази безспорна атака, която цели да не се сформира правителство, много лесно ще бъде да обяснат защо се е развалила формулата за съставяне на правителство, ще изпаднем в същото това безвремие, в което бяхме последните две години. Да, има рискове, но аз мисля, че рисковете, и даже така съм и леко очудена от някои анализи, които се въртят, че рисковете не са там, където се търсят. Рисковете се търсят в това, кой е победил, кой не е победил. Ситуацията в много голяма степен е win-win. И едната страна има своите победи, и другата. Но рисковете са другаде, пак ще си повторя основната теза. Надявам се, че ще има правителство и ще можем да говорим след време пак. Имаме два основни риска. Това е състава на правителството и формулата, по която то ще действа. Не трябва да смятаме, че в момента, в който се избере едно правителство, настава такъв живот, както се беше и няма какво да се прави. Комуникационно все пак от двете формации. Какво трябва да подобрят в начина, по който те поднасят тези неща на обществеността? Аз дори бих продължил мисълта. Да. Направо разговорът стана много грозен, кой кого е прецакал. Така си говорят някои хора, и то публично. А нямаше ход, който да удовлетворява избирателите и крайните, и умерените, и разумните, и по-емоционалните. Нямаше ход нито от едната, нито от другата партия. Трябва да се гледа за последствията, а последствията от подаването на емоциите в момента са пагубни и за двете партии. Негодността на първата и втората политическа сила щеше да стане ясна. Първо щеше да стане ясно негодността на ГЕРБ с лидер Бойко Борисов, след това на ПП и ДБ, които също нямаха път към правителство. Имаха само път към предсрочни избори, които наистина нямаше да бъдат възприети добре от никого, освен от малко емоционално малцинство, което щеше да каже браво. Браво за какво? За това, че следвайки вашите принципи и ценности, влошавате ситуацията на българската държава. Така че тук, гледайки последствията, дори не мисля, че има и сериозна дилема. Необходимо е само малко повече твърдост и толкова. Задачата не е сложна, не е мъчителна. Тя може да е сложна и мъчителна за много неопитни хора, с много тънка кожа, с много малко разум и наистина много неуравновесени. А такива не ги виждам в момента лидерите на формациите, защото те изминаха този път. Започнаха изминаването му, между другото, още по време на кампанията, която аз усетих сваляне на напрежението. Така че няма този тип правилна комуникативна стратегия, която ние да я знаем, пък те да ни я знаят или политиците да ни я използват. Нещата просто бавно и постепенно се придвижват към един край,
който не удовлетворява всички, но е най-добър, най-добър за всички. Включително и за избирателите на БСП, включително и за избирателите на ДПС, независимо, че те може би ще бъдат в опозиция. Означава ли тази ситуация в момента обаче, че негативите на едните автоматично ще означава негатив и за другите? Ами в много голяма степен. Вижте, нека да погледнем само шесте приоритета, които са поставени като основи на общата управленска програма. Тя трябва да бъде развита, но все пак един от тези приоритети, това е придвижване към еврозоната и към Шенген. Какво означава? И в много голяма степен, ППДБ си дават сметка, че присъствието на госпожа Мария Габриел е способно да придвижи този процес напред. Те нямат свое политическо семейство, говоря за ПП, познават отвътре, нямат свои представители в европейските институции, а тук има и механизъм. Биха ли били негативи за едните и за другите? Говоря за големите неща. И вижте, за мен е големият негатив, говори се често за сходство в програмите, обикновено политологически и това. Аз бих искала да обърна внимание и по отношение на избирателите. В България ние имаме едно доста сериозно европейско мнозинство, което обаче тъкмо от тези процеси беше разделено на две групи. Едно, което е по-либерално към ППДБ, друго, което е по-консервативно, но също проевропейско, ориентирано към ГЕРБ. Процесите, които започнаха с решаващата намеса на разделението на тези две общности от едно изкуствено обединение, да кажем, около президента, раздели тези две общности на две в много голяма степен непримирими и сега в този вакуум нека да видим кой се настанява. Най-често тук се говори, настанява се крайно проруски, прокремълски, антиевропейски, тук ще се настани референдума за еврото, тук ще се настанят една, така да се каже, сива зона, в която избояват други настроения. Разделяне на един сходен по ценности, европейски ценности, но с различен фокус, по-либерални или по-консервативни, е един, не знам дали търсен, но във всички случаи много негативен социален ефект в българското общество. Трябва да приключим разговора. Финално изречение от вас, доцент Малинов. Това е временно примирие, наистина, в името на голямото мнозинство български граждани. Сблъсъка между новото и старото, защото не е само либерално и консервативно, ще продължи на местните избори. Там ще се види кой е спечелил, кой е загубил. Там ще се види дали ще оцелее коалицията. Но в момента тя ни е абсолютно необходима и всеки, който укорява тези усилия, просто политически не знае какво върши. Или много добре знае, но гледа само интереса на своята малка група. Очакваме в 11 часа въпросната пресконференция на Радостин Василев. Очакваме да разберем кога ще бъде връчен втория мандат на вас. Много благодарим, че коментирахме тези политически събития в тази сутрин, която е доста сложна за политически коментари поради събитията. След малко ще говорим за изборите в Турция, но преди това ще приковем вниманието ви към войната в Украйна. Заради пълномащабната война украинците бяха принудени да се адаптират към новите условия в много области на живота и в образователната система. Тя по никакъв начин не беше изключение. И в следващия репортаж на нашата колега Мария Плачкова ще видим как учат украинските деца в Одеска област, а след това ще говорим за изборите в Турция. Останете с нас. Войната значително повлия на образованието. В някои региони се промени формата на обучение от редовно към дистанционно. Условията за провеждане на уроците са нестабилни заради възможните атаки, прекъсване на електричество и интернет. Това е училището в родното ми село Чешмили. Сега децата продължават да учат, обаче свикват с новите реалии по време на война. И по време на сирени и въздушни тревоги те се спускат в бомбоубежището. Бомбоубежище или временно укритие има във всяко училище в Украйна, което работи с присъствено обучение. Учителите прилагат максимални усилия децата да се чувстват добре и колкото е възможно комфортно. Начева с тревогата и ние уже знаем и се спускаме тук в това. С господин Петков е достатъчно ясно. Кои са според вас тези центрове на власт държавни, които имат интерес от това да се дестабилизират тези разговори? Нека да видим какво ще каже господин Василев днеска. Това, което разбрахме е, че се е похвалил той лично, че има с него институции, има с него и хора от криминалния контингент, които всъщност това ги интересува. Това може да повлияе на разговорите да се става на правителство? Аз ще се опитам да минем, доколкото е възможно, спокойно през тези препятствия. Мисля, че и госпожа Габриел има желание да има крайен резултат, но няма да е
Няма да е лесно. Смятате ли, че изнесеното ще повлияе на авторитета на парламентарната ви група? Вижте, винаги съм бил на принципа прави каквото трябва да става, каквото ще. Дали ще повлияе или не, зависи как ще чуят и как ще прочитат хората това, което се изнася. Бихте ли казали, кои са министерските постове, за които се водят в момента разговори, евентуално с ГЕРБ СДС, за да бъдат запълнени от техни кандидати? Днес мисля, че трябва да погледнем една друга тема, която остана в сянка вчера. Това е гласуването в правна комисия. Всъщност, освен имената, е много важно да видим дали този кабинет би могъл да работи нормално. Нека да припомня, че първото ни усилие беше да направим законодателна програма. Да припомня, че тогава ГЕРБ СДС, лично Борисов казаха, че ще приемат на 100% крумовите закони, както бяха казани. Всъщност вчера в правна комисия стана нещо доста различно. Бяха усъкътени буквално част от текстовете. Затова е много важно да видим как ще се развие тази част. Ако отново започнем да подменяме текстовете, почнем да гласуваме закони, които няма да постигнат истинска правосъдна реформа, аз не знам дали бих искал да продължаваме в тази посока. Това е много по-важно, отколкото едно или две конкретни имена днес. Едно или две конкретни имена са много по-маловажни от съдебната реформа, такава каквато трябва да се случи. Чухме на финала на това включване от Народното събрание от академик Денков. Чухме и че няма да е никак лесно съставянето на редовно правителство, още повече предвид последните обстоятелства. Очаквате още включване от Народното събрание. Следим какво коментират там народните представители. А пък и интересни неща се случват и до границата. Всъщност, да, важни и сложни часове за бъдещето сътрудничество между двете сили, но още по-важни, още по-сложни часове за Турция в неделя. Там предстои балотаж от историческо значение, след като единици от процента не достигнаха на Реджеп Ердоган да спечели в първия тур. Политическите доктрини на ердоганизма и кемализма ще си дадат още един сблъсък пред турните в неделя. Професор Владимир Чуков е тук, за да коментираме с него и да анализираме нагласите преди вота. Благодаря, че сте тук. Добро утро. Благодаря и за поканата. Здравейте. Добре сте дошъл. Професор Чуков, как се представиха, какво направиха през последните две седмици двамата кандидати? Случи ли се нещо, което фундаментално да промени конфигурацията в Турция? Мисля си, че след резултатите от първия тур, вие казахте проценти, половин процент не достигна до Ердоган, това са 273 000 гласа не му стигнаха, което за Турция практически е нищо. Това, което можем да обобщим за тези две седмици... Какъв сме, извинявайте, да чуем Станислав Балабанов от Има такъв народ. Публикувани записи, в които се говори, че Бойко Борисов ще бъде изправен, че има центрове на власт в страната, които искат да дестабилизират преговорите за кабинет и всичко това, което беше казано. Какво да го коментирам, Радостин Василев? Предател веднъж, предател за цял живот. Това си е проблем на Продължаваме промяната. Заради такива като Радостин Василев, те елиминираха качествени експерти и личности, които вече не са част от тяхната политическа формация, за да сложат на преден план един такъв ренегат. Въпросът е, че господин Петков каза, че прокуратурата и службите стоят според него за тези записи. Това как бихте го коментирали? Господин Петков много неща е казвал в последно време. Обикновено крайният резултат е под формата на едни обикновени лъжи. Мисля, че като общество, вие като колеги и тук другите колеги от парламентарни групи, много добре познаваме кой е Радостин Василев, как изглежда и с какво борави. Така че това е най-вероятно един нечистоплътен акт от негова страна, който е използвал за негови собствени цели. Така че губим време на обществото с поредните глупости, които ще наблюдаваме в публичното пространство, но те да си носят и да си берат ядовете с този човек и да носят пълната отговорност за това, че сложиха него на първо място. Чухме и Станислав Балабанов от Има такъв народ. Продължаваме да събираме мнение от Народното събрание. Професор Чуков, прекъснахме там, където започнахме анализа си за изборите в Турция. Колко малка всъщност е разликата и може ли тези няма и процент разлика да бъдат преобърнати сега на балотаж? Много се съмнявам. Трябва да стане чудо, въпреки че по принцип всеки един избор е по принцип нов избор. Все едно нищо не е било. Но това, което се усеща, това, което се вижда, ако да речем социологическите агенции преди 14 май даваха превес на Кълъждарово, сега няма социологическа агенция, която да дава точно обратното. Горе-долу е 53-54 за Ердоган, срещу 46-47 за Кълъждарово. За съжаление, в Турция някакси тези институции са по-скоро
не толкова изследователски, колкото така анонсиращи. И ние видяхме поведението на Висшият избирателен съвет, който на 14-ти изведнъж даде, нали, започна да брои гласовете от 60% за Ердоган, също 38% за Кълъчдаровглу. И е така започнаха да се събират. Въобще там е много интересен начин на броенето. Само да спомена, 1 милион са недействителните бюлетини. Това са 2 пункта. 2 пункта от тези 4 пункта и половина, която е разликата. 2 пункта са недействителни бюлетини. След това начина, по който се обжава се вътре в секциите. Въобще не искам да влизам в едни много интересни детайли, но вижте, в политиката кьорав карти не играе. Тук го виждаме при нас също, абсолютно също. Понеже вие казахте сблъсък между ердоганизма и между кемализма. Повярвайте ми, същата история. Хора, които се предлагат, хора, които казват, аз защитавам идеи, всъщност те се предлагат за министри. Синан Оган също си направи, това е третия човек, който получи над 2 милиона и 800 хиляди гласа, си направи устата да стане вице-президент. След това другия, неговият колега, Юмит Оздак, който също шеф, партийния шеф, той също министър на вътрешните работи, министър на миграцията. Въобще, имат си визия хората за своето политическо развитие, не само за участие в изборите. Следяйки на кампания, ако знаете какви неща се говорят, но нека да не влизаме. Значи, въобще не става въпрос за някакъв сблъсък на големи идеологии, а по-скоро по висшият слой. Висшият слой, това са постове. Вижте, ешелони. Професоре, как се получава така? Нека да коментираме, след като в момента отново фаворит е Ердоган. Тогава да коментираме проблемите в кандидатурата на опозицията на Кълъчдаровглу, защото от една страна имаме тежка икономическа ситуация, вижда се умора в самия Ердоган, последици от земетресението, купища причини, които логически трябваше да доведат до спад за Ердогана, не го наблюдаваме. Защо? Ще ви кажа, две са основните причини, като една е водещата, и това всички турски сериозни анализатори го признават, това е личността на Кемал Кълъчдаровглу. Той е по-възрастен от Ердоган. Той е по-възрастен. Той е 74 годишен. Човек, който от 2010 година е в турския политически живот, непрекъснато печели лидерското си място в тази най-голяма опозиционна партия, но веднъж не е победил Ердоган. И всъщност трябва да кажем, че Кемал Акшенер, това е лидерката на партията на доброто, която беше част от четвъртпартийната коалиция, в момента, в който се издигне името на Кълъчдаровглу, тя се оттегли от тази коалиция. После се върна. Тя единственият така мотив беше, този човек няма как да победи Ердоган. И личността, разбирате ли? Докато Синан Оган, например, 55 годишен, той е националиста. Той, между другото, е много интересна личност. Той е азер. Той дори не е турчин. Той е азер. А самия Кълъчдаровглу не е ли левит от кюрски происход? Знаете ли, точно такъв е. Сега нямаме време да ви кажа той пък как се опитва да контратакува тези обвинения. Тъй като за обикновения турски избирател, това са обвинения много тежки. Депутат от неговата партия каза, че всъщност неговият происход, той си е правил генеалогия, е всъщност от племето на пророка Мохамед. Много сериозно звучи. Много сериозно. Да. Показва, и да. Почва да обяснява там умаяди, абасиди, нали? Добре, но, и така, но нека малко да, така да кажа, приближим изборите до нашата родна действителност. Колко важни са те за България, що се отнася до мигрантския натиск? Много разчитаме на това Турция да спира мигрантите още на тяхна територия, за да не ставаме свидетели на онова, което всъщност вече и преди малко Тихомир Безлов, гостувайки ни, каза, отново се наблюдава вълна от нелегални. Ами вижте, през тези две седмици основният лайтмотив, това е бежанци. Кемал Кълъчдаровглу каза, ако аз станах президент, буквално след две години всички сирийци ще се върнат в къщи. Сега като отиде на балотажа, срока беше смален на една година. Тоест всеки сенат преварва кой по-скоро ще върне тези бежанци. Вие си представете тези бежанци, особено когато турските националисти, не толкова Синан Оган, колкото неговият партиен лидер Йоздак е този, който е може би изключително радикален. Той дори през предните месеци го наричаха расист. Имаше един от неговите кметове, които казваха, че сирийските бежанци, това са всъщност терористи. Разбирайте, невероятно радикален наратив, който няма как да надейства на тези хора.
Ето Синан Оган твърди, че 13 милиона били бежанците в Турция. Откъде ги намира толкова с 13 милиона? Не е много ясно, но там е един коктейл, в който, съгласете се, тези хора няма как да бъдат така, да се чувстват уютно, комфортно. И, Разменна монета ли са за правене на политика? Не само абсолютно. С съседни държави, но и с Европейския съюз. В момента Ердоган се така захванал да докаже, че той ще върне сирийските бежанци доброволно. Ако трябва да бъдем честно, ако погледнете Турция от юг, от Сирия, темите са коренно различни. Прекъсваме ви отново, извинявайте, Атанас Зафиров. Очевидно не се е спрял пред репортери. Продължете, професор. Ще помолим, извинявайте, колеги, пуснете ни само да виждаме какво случва в Народното събрание, за да се ориентираме на време, кого и как да включваме. Да. Практически там са едни невероятни сътресения, тъй като става въпрос, според мен, за стотици хиляди хора, може би за милион, които искат да бъдат върнати, поне според официалните власти, доброволно. Как ще стане това доброволно, не е много ясно. Но опонента казва, няма да бъде доброволно, просто те трябва да си върват откъде са дошли. И се досещате, че няма как да няма огромен натиск върху българо-турската граница. Вие виждате буквално всеки ден. Всеки ден и това ще зачестява. Само да припомня един факт от далечната 2015 година, в самото начало. Имаше около 50 000 иракски язиди, които бяха подгонени от иракска, от ислямска държава. Те бяха стигнали до Одрин и в един момент някой им беше казал, че България им дават така много щедри социални помощи. И тогава Ахмед Давутоглу, тогавашният външен министър, отиде дори на место да ги убеждава, че това просто не е така. Вие си представете, ако тръгнат няколко десетки хиляди мигранти към нашата граница, какво се получи. Тоест няма да бъдат блокирани КПП-тата за 2 часа, както стана в Капакуле. Ами това ще бъде направо една невероятна инвазия. Ще има ли някаква промяна в турската политика по отношение на бежанците? Как мислите? Независимо кой президент бъде в крайна сметка. Няма как да не остане в дневния ред. Значи националистите обърнаха Турция с хастара нагоре. Особено, това е буквално в дневния ред на, ако щете, в Южна Турция. Там, където са масово присъствие на сирийците. Нека да кажем следното. Има градове, които наистина демографски облик е просто променен. Половина турци, половина сирийци. Сирийските, т.е. турските училища, дори първата смяна на турски, втората смяна беше на арабски език, нали, докато научат турски. Там ситуацията е наистина много тежка, а като сложите и тежката икономическа ситуация, която е различна, да речем... Атанас Славов, нека да чувам, извинявайте. За изнесеното снощи от господин Петков, че двете групи са подслушвани и че ще бъдат публикувани записи, как ще коментирате? Мога да коментирам само законодателния процес. Използването на СРС е извън моите компетенции. Това има ли шанс наистина да дестабилизира разговорите за състава на правителството? Със сигурност виждаме индикации, че се опитват различни центрове на власт да влияят върху процеса на формиране на правителството. Прави се всичко възможно този процес да бъде провален. Това е лошо за страната, лошо за парламентарния процес и не бива да го допускаме. Прокуратурата и службите, както каза господин Петков, ли идват тези действия според вас? Очевидно е, че прокуратурата е активен участник в процеса. За службите не мога да говоря. Има специална комисия, която заседава по въпроса. Вчера правна комисия на второ четене прие промените в... Професоре, продължете, извинявайте. Може би тук, говоряки за мигрантите, да се възползваме от това, че сте в студиото ни, да се пренесем още по-на изток нещо. Променя ли се в Близкия изток в факторите, които обуславят този мигрантски натиск? Това са много интересни динамични отношения Турция-Сирия. Сега, нека да кажем следното. Турция след тези избори много плътно ще остане в източна така орбита. Турция, Сирия, Иран и Русия. Всички те ще забъркат коктейла, в който те трябва да решат проблема, който нас ни касае, бежанци. Искат да се върнат тези бежанци в Сирия. Няма да се върнат. Просто те няма да се върнат. Те не искат да се връщат в една Сирия, която е практически полуразрушена. Там няма да има скоро възстановяване. Няма как да се установи стабилен режим. И всичко това ще ни се сипе за пореден път на нашата глава. Така че ето тези хора, които ги спират вашите репортери, трябва да ги питат. Абе, какво смятате по отношение на тези мигранти, които... Толкова много проблеми да решават професори, че... И след това трябва да се върнем на... Нехамер, общо взето някои политици казват, Нехамер вече отворил така вратата. Австрийския канцлер. Какво да ви кажа? Можем само да се смеем.
едно социологическо изследване. Най-твърдата европейска нация против мигрантите, това са австрийците. Буквално преди 10 дни излезе едно изследване. Добре. Много ви благодарим за този анализ. Ще видим какви ще са резултатите на изборите. Ще ги коментираме след това, разбира се, с акценти България. Важните теми, свързани с миграцията, тепърва ще коментираме в нашето предаване с вас. Да, благодаря много. Благодарим ви много. За музика ще говорим обаче след малко. Независимо от това, което ни предлага политическата сцена, ще се пренесем на музикалната такава, поне да има за нещо хубаво, което да си говорим, като използвам подобни метафори. Утре ще са годишните награди на БГ Радио, а Юлиан Вергов ще бъде водещ и тази година за втори път и той сега ни гостува. Здравейте! Добро утро! Първо при нас, за което ви благодарим. Сега ще ни кажете, да, кои са победителите. Благодаря. Победители са, ще ви го кажа като свършим. Добре, трябваше да опитаме как се казва. Не, аз не знам, нямам представа. Не идвате ли с новини в студиото ни? Не, и новините са, че най-много номинации имат дебютантите Молец, които аз много харесвам. След това следват Миро, Любо Киров, мисля, че Молец са с 5, Любо Киров и Миро са с по 4, Михаела Маринова и така нататък, и така нататък. Номинациите, категориите са 10. Това, между другото, е единствената музикална награда в България на БГ Радио, която се определя единствено и само от зрителите на... Това, зрителите, аз, защото съм в телевизия. От слушателите на БГ Радио. И ще бъде много интересно, наистина впечатляващо, защото сцената е... понеже сега свършваме, отивам пак на репетиция. Сцената е... Да, сцената е в зала Колодрум на 27 май. Сцената е 40 метра и ще има 360 градусово виждане, от всякъде може да се вижда, кръгово озвучаване, 200 метра екрани. Абе, много е впечатляващо, наистина. Като за български звезди, това е много хубаво, между другото, защото вие имате също впечатление, казахме, че за втора година водите тези награди, но българската музика за тези две... Защото съм почитател на БГ Радио. И ние. Не, аз наистина не... А не също, ние ще се видим утре на наградите. Аз ще бъда също в публиката, Бозляни, както се казва. Така че не се шегувам по никакъв начин, но има едно развитие на българската музика и връщане, и как да кажа, на популярната българска музика, която е предпочитана дори от младите, от малото поколение. Имате ли такива впечатления? Ами мисля, че да. Даже има една категория в наградите на БГ Радио. Тя е единствената категория, пък, която се определя сам от БГ Радио, не от зрителите. Тя е БГ Вдъхновение на името на голямата Анна Мария Тонкова. Там ще бъде връчена на поета и текстописец Александър Петров. И под вашия въпрос той е написал много и съвременни, и големи български хитове. Написал е Тук и сега на Д2 по негови текстове. Любимите ми песни на Тангра, Жулиета, Бъди какъвто си, По-старите богатство, Нашия град и така нататък. Много от песните на голямата Лили Иванова, която пък ще бъде удостоена със специалната награда на БГ Радио. Да, и на нея ще се връчва награда. Абе, въобще е много импозантно и хубаво събитие ще бъде. Надявам се. Разбира се, ако аз не се изложа, както обикновено. Не. Само за момент да се отклоним от самото събитие. Ще се върнем на темата за него, но страда ли според вас, господин Вергов, българската музика от предразсъдъци и стереотипи, наслоени във времето? Мисля, че не. Мисля, че, както вече споменах, Молец и ред такива млади изпълнители си върват в своя посока, без да се съобразяват с това какво е било. Просто правят това, което им харесва. И за голяма радост и на нас много ни харесва. Поне на мен. Пълнят зали. Любо Киров. Не само това. Не само, че пълнят зали. И удоволствие да ги слушаш извън залата, извън концерт. За мен поне. Аз слушам много българска музика. Да, и се налага и като нови тенденции. Те повече експериментират, включително виждаме дуети, които иначе не можехме да си представим като че ли преди време, но сега... Да, ето един дует, който аз скрайно видях и за първи път, мисля, че беше и тогава и премиерата на Любо Киров и Алма. Аз па Любо Киров, Миро и Алма. Миро, точно. Да, защото си мисля друго за Любо Киров, но Миро и Алма. Алма е също от впечатляващи млади изпълнители. Публиката... И аз започнах вече. Слушателите на БГ Радио. Да. Слушателите на БГ Радио ще определят победителите. И те това... са слушатели, но утре ще бъдат публика, защото тя на такъв концерт, да го наречем, е винаги пълно
винаги. Има една даже фен-зона долу, където са най-близко до публиката, до изпълнителите. И там е такава какафония. Много приятно. Това беше всъщност и моя въпрос. Усеща ли сте една особена атмосфера между изпълнители и публика в този един момент? Защото точно тези хора са хората, които са гласували, излучили. Това са да, техните хора. Да, усеща се така френетична и с голяма радост го правят и с неподправена възхита към... Всъщност те важните са изпълнителите, не кой водещ, не самото събитие, важните са самите изпълнители. Затова за тях се прави. Има ли истински шоу-бизнес в България? Дори онова, което ще видим на сцената утре вечер, ще докаже ли това, че се правят големи продукции? Мисля, че да. Се представя по особен начин вече. Мисля, че да. Доближаваме се. Има ли все повече и повече средства всъщност? Това ли е причината да се развива все повече този шоу-бизнес? Това не знам, не мога да кажа. Със сигурност има голямо желание да се случват някакви неща. Не само в шоу-бизнеса като такъв, а и в областта на културата. Може би заради пандемията, която ни, за съжаление, се налага пак да спомена, която доста ни спря. Може би пък там се генерира някаква положителна енергия и желание за развитие на това цялото нещо и всички сме се и юрнали да творим. Или просто ни припомни, че има и култура, има и такива събития, има музика. Ми да, може би от време, поради това, че бяхме затворени дълго време вкъщи, то някакси се събра доста във всеки един от нас и ни се щеше да излезе някъде. И може би това са резултатите. Резултатите си заслужават обаче, защото сега дори замислих се да се връщам ли отново на тази тема, която от време на време изниква в пространство. Трябва ли да има квоти за българска музика, било то по радиото, по телевизията, това ли начин да се налага българската музика? Коментирали сме това и в студиото ни. Имаше все пак законопроект в едно от народните събрания. Този въпрос мисля, че е точно към изпълнителите на българска музика. Просто тъй като се обединихме всички, че сме фенове на БГ Радио и на българската музика, очевидно и без да ни казват какви са ни квотите, когато хубавата музика е хубава. Там си една цялостна квота. Точно там така си върви. Точно така. Непрекъснато българска музика. И не само това, дават се, не само, че просто върви, а непрекъснато се промотират млади изпълнители, техните парчета, премиери и така нататък, което е наистина достойно, защото подават ръка на младите и им дават възможност да върват, да ги чуят повече хора и така нататък. Може би въпросът е, по друг начин можем да го формулираме. Трябва ли българската култура да бъде поощрявана с определени рамки, които държавата залага? Трябва ли тя да проправя пътя за култура, така да се каже, да я насажда в обществения дебат? Или по-скоро всички в сферата трябва сами да пробият, сами да направят така, че да бъдат забелязани? Със сигурност това би трябвало да е една от функциите на Министерство на културата, да разпространява българската култура във всичките й форми. Но дори да не го прави, ако някой сам тръгне в някаква посока, трябва да има подкрепа от страна на държавата винаги. Защото става въпрос за култура, независимо в коя област. Било това театър, кино и балет и така нататък. Хубавата музика и изобщо хубавите песни си намират своята публика и стават хитове именно защото са такива. И БГ Радио това прави с годините, вече колко години. Наскоро празнуваха 20 годишен рожден ден. Точно така. Което не си личи по никакъв начин при Боги и Симо. Не съм мръднали. Абсолютно мога да го потвърдя. Не съм мръднали. Трябва да попитаме как при Симо даже това и ментално, нищо развито. Това е за добро. Не знам, това ми казвате. Сега ми хрумва, като коментираме и това. Не смятате ли, че българската музика много повече върви с лятото? Не слушате ли лятото още повече българска музика? Летните хитове! Със сигурност има такава опция, за, както казахте, за летните хитове и наистина са много добри. Даже... да, преди запейте, години... запейте. Искате да изпеете нещо. Аз ви виждам някоя любима песен. Не, има много, много са, не мога да запея, но се сетих за един от големите летни хитове преди години, когато Стефан Вълдобрев ми го пусна. Да, ми го пусна да го чуя преди излезе. На телефона си още го бяха направили, го пусна. И аз казах, това ще стане. И той смисъл, че се базикам, защото аз винаги се базикам. И почти ми се убих. Трябва да ви прекъснем, извинявайте, Бойко Борисов говори ГЕРБ СДС. Ще се върнем след малко, които си правят с записи. Бе, то човек да няма телефон на днешно време. Превърнахме се в държава на записите, ако всичко това е верно. И тук се връщам, понеже мен ме записваха по тоалетни, по спални, по какво ли не. И тогава в телешки възторг изпадахте всички да ме коментирате. Във всяка правова държава нерегламентиран запис не се коментира. Точка. Това зависи и вие. Ако ви запиша някой тук по кулуарите, какво си говорите, какви журналисти ще станете, си представете. Защото всеки има свое мнение за нещо.
Така че, повтарям, нямам никаква информация по темата, освен нечистоплътност, бих го нарекал. Дали е начинът на правене на политика вече в България? Ами, докато се радвахте на нерегламентирани записи, които всякакви се опитваха да направят и да съборят законно правителство преди две години, по същия начин сега искат да препречат това. Моля да го спреме, където писка. Така свалиха. Всъщност, то добре, че му изтече мандата. Правителството, но знаете какво правеха. Абсолютно същия сценарий сега се прилага към партията на промяната и Демократична България. А с хора задни и да провалят преговори. Каква е целта и ще има ли кабинет? Каква е целта на това и ще има ли кабинет? Правителство. Защото всичко е много близко да се състави правителство и целта е тази. Господин, тя е видна. Адиран Добрев каза, че не само от ПП, но и тези, които ги записват и записваните, са хора жадни за власт. Вие с хора жадни за власт ли ще управлявате и в студио Хикс ли ще участвате? Той така написа във Фейсбук. Ние сме демократична партия и всеки може да напише каквото си пожелая. Аз само знам, че това обслужва много, много различни интереси, които не искат България да се стабилизира. Говорейки за интереси, с нощи на импровизиран брифинг, Кирил Петков обвини директно службите и косвено президента, че стои за това нещо. Вие как мислите? Аз не знам Кирил Петков какво знае. С мен не е го. Не мога да коментирам нещо, което на негово място аз нямаше да коментирам. Защото това е нечисто плътие. Това е нерегламентирано, незаконно. И вие, когато даваме и днешното место си говориме кога ще почне бюджета, кога ще се довърши реформите, какво ще направим, ние си говориме как някой записал. Службите са много общо понятие. И господин Петков би трябвало да знае това. Службите, БОП ли са, полиция ли е, жандармерия ли е, гранична полиция ли е, ДАНС ли е, военно разузнаване, цивилно разузнаване. Има ли мероприятия регламентирани, разпоредени от съда? Това са тежки обвинения. И не може под един знаменател да се слага. Аз, моля? Няма да повлияе на състава на правителство, защото... На мен специално няма да ми повлияе. А ще настоявате за МВР министър? Аз се настоявам за нищо. Мария Габриел води преговорите. Аз не участвам. Така че подобни думи, някой щел да ме изпере. Мене ме изпира само народа. Аз само тази в кавички слагам делонги, за да звуча малко и аз западно. Рекламно, деца вика. Ме интересува какво гласуват хората. Видяхте как престанаха да говорят за кюлчета и шкафчета. Нали видяхте как престанаха? Що? Щото е същия монтаж. Целта беше да ме омаскарат, да се срине държавата и сега всички виждат за две години какво се случва. А каква беше целта на разпитите вчера според? Тя е подобна. След 4 години едно и също нещо. Но аз няма да го коментирам, защото изрично помолиха или настояха, не знам по закон как е, да не коментирам. И така, още от изказванията в Народното събрание и финала на това на Бойко Борисов в новините по света и у нас, за финал пък на нашия разговор с господин Вайргов. Да. Любо Киров, Миро, Мария Илиева, графа, да не ги изборяваме всички. Няма утре. Да успеете. Да, утре, Пловдив, колко часа е концерт? Зала Колодрум, 20 часа, 27 май, зала Колодрум, Пловдив, това е. Благодаря ви много. Благодарим ви много. И успех утре. Мерси, ще се видим. Успехи на българската музика. Продължаваме с новините и Румен Йовчев. We'll be right back.
Добро утро от мен, уважаеми зрители. Романът Времеубежище на Георги Господинов отбеляза исторически успех за българската литература, като спечели Международната литературна награда Букър. Наградата от 50 000 британски лири ще бъде поделена между писателя и преводача на романа на английски Анджело Родел. Романът на Господинов е всъщност първият български роман, който въобще е номиниран за наградата, а в тази годишната селекция на Букър има още 5 книги от Испания, Южна Корея, Франция, Кот д'Ивоар и Мексико. Наистина голямо признание. Успя ли обаче то да ни обедини? В студиото при мен е Диляна Димитрова, главен редактор на сайта Площад Славейков. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Какво е значението на тази награда? В личен план на значението е огромно за Георги Господинов. Той вече е световен писател, но и за българската литература тази победа, тази награда е от огромно значение, защото вече ни поставя на световната литературна карта, а и показва, вече имаме, българската литература има лице пред света, както Казанцаки за Гърция, Мирча Илиаде, като Иво Андрич. Сега вече България има лице с литературата си пред света, Георги Господинов. Слушах всъщност преди няколко дни едно интервю на Стефан Цанев, в което той заяви, че ние имаме много писатели с регионално значение, големи национални писатели, много популярни в страната, които обаче не могат да се превърнат в световни писатели и съответно обратното. На какво се дължи това разминаване? Не бих казала разминаване. Дължи се на таланта на Георги Господинов да пише изключително добре на съвременен език и да намери една много интересна тема, която е актуална за целия свят – носталгията по миналото. Същността на романа е отровата на носталгията. Създадени са клиники. Романът разказва за един имагинерен герой, Галстин, който създава клиники за миналото, където хора с болни от Алцхаймер, първоначално само за болни, попадат, за да им предоставят живот в една среда, която ги прави щастливи. Пресъздава момента, в който се чувствали най-щастливи в живота си. И постепенно в тези клиники започват да влизат все повече здрави хора, защото те се чувстват по-добре в миналото, в определени периоди от миналото. Това е една игра на въображението, както предполагам и вие и на вас би се е случвало. Представете си в кой период от историята бихте се чувствали най-добре и бихте искали да живеете. Георги Господинов поставя въпроса в кой период от нашето минало бихме искали да живеем. В кой момент сме се чувствали най-щастливи? Например, вие сте 20 годишна, но да речем, вие в кой период сте се чувствали най-щастлива и искате да живеете, да се върнете и да останете завинаги там? На този етап най-вероятно в детството. Всъщност, тъй като основната тематика на романа все пак е точно носталгията, носталгици ли сме ние българите? Да, определено, особено в последните години. В периода на прехода, като че ли българина остана изключително разочаровано това, което му се случи, защото мечтите му се разминаха с реалността. И това огорчение го тласка все повече в тези убежища на носталгията. Най-вече преди 89-та година, когато живеехме в затвор. Но привидно имахме всичко, макар и ефтино. И точно това, ако прочетете романа, ако читателите го намерят, защото в момента го няма никъде и е много трудно да се открие, те може да погледнат към този период през очите на главния герой, на разказвача. Това е малкият Георги Господинов. Може да се просълзите, когато прочетете думите, попадайки той за първи път в клиниката на Галстин, в една стая от детството си, с едно ъглово канапе, където открива колички, детето от неговото минало, когато е събирало колички като малко, само че, тъй като Галстин не е намерил едновремешните картинки с дъвки на колички, а е сложил истински. Това нещо е пократително, въобще тази сцена, която рисува Георги Господинов. Можем ли българите да се чувстваме всъщност победители? Защото аз оставам впечатлението, че толкова национален нихилизъм се излива и всеки път, като спечели някой българин награда, започваме да се чудим, бе, как така стана? Ами българите съвсем логично поставят
в условията на корупция повсеместна е разбираемо, че във всичко търсят задкулисие и някакви скрити сили, които действат срещу очевидното. Очевидното е, Георги Господинов е спечелил съвсем честно тази награда. Но защо се отрича този успех? Не, масово не се отрича, но винаги има, аз ги наричам злобукари, след този букър, които се наискачат и почват да търсят конспирация в тази награда, как е спечелил политическата коректност. Въобще едни и същи така аргументи се вадят, за да се омаловажи тази награда и тази изключителна победа. Но в крайна сметка има и другата крайност, когато някой българин спечели престижно отличие, тогава той става наш човек, много се гордеем нали, с него. Се, а то си е в повече случаи личен принос. Разбира се, винаги е личен принос. Всеки един успех, зад всеки един успех стои личната амбиция, талант и качество на и усилия, защото трудът и усилията са изключително трудни за всеки, път е различен за всеки. Така че той може да... Наистина е личен успех, но в този случай Георги Господинов проправя пътя за българската литература на световната сцена. Вашата крайна оценка каква е? Успя ли все пак да ни обедини до по-голяма степен? Знаете, навръх националния празник на 24 май, една такава награда с наистина символно значение. Ами няма значение дали ни обединява. Важното е, че дойде в изключителен момент. Беше действително някакво чудо на езика, както го нарече Георги Господинов в благодарствената си реч, когато получи букъра. Това точно в навечерието на 24 май беше някакво щастливо стечение на обстоятелствата, което превърна празника в двоен. И да споменем все пак, въпреки че българите така се твърди, че не четат достатъчно, книгата е изчерпана в всички книжарници. Да, това е изключителна новина. В момента се печата допълнително. А най-хубавото е, че и по света, на всички езици, където е преведен Георги Господинов, а те са, мисля, че 25, ако не се лъжа, навсякъде има по света дефицит от време убежище. Много ви благодаря за този разговор. Наистина исторически успех за България. Сега обратно към Симеон и Хриси. Така е, Флора. Благодарим на теб и на твоят събеседник за анализа и за коментара на случилото се. Благодарим, разбира се, и на Георги Господинов. Не би трябвало да има две теми за това какво се случва с популяризирането на българската литература на нашата страна след подобен успех. Поснете се 100% будни и с вас ще се видим отново понеделник, 5.55. Спокойни почивни дни. Довиждане.